To si spravím. Sláva da podarime to ti, Gospodi, blagodarime ti, či mi dávaš taj vazmožnost, da se vjerujeme Tvojeto svjato ime. Aleluja. Da se nasrčavame, da opštovame. Amin. Da se opoznavame. Благодарим. Като вярваме и се надяваме, че ще успеем да стоим до край, за да бъдем там, където си ти, там, където са от века в годините ти свети, там, където са ония, които вече са прославени. Молиме те да ни помилваш и докато сме на тая земя, да се потрудиме за наши близки, роднини, далечни, които искат да повярват, за да намерят вечен живот. Молим и Ти, отваряй врати за благовестие пред нас. Господи, помогни ни да изправяме живота си, да се доближаваме по-близко и по-близко до Тебе, да Те опознаваме все по-добре и по-добре, защото Ти ни познаваш съвършено. Ние идваме тук с нашите проблеми, с нашите нужди и затова те молиме да погледнеш милостиво към нас, защото знаеме от Божието Слово, че ти чрез Моисей казваш: Господ Бог, човеколюбиви, много милостиви, много жалостиви, който показва милост до хилядно поколение. И затова ние се стараеме така да живееме, че не само ние, но и нашите роднини да бъдат привлечени към Тебе, да бъдат прибавени към спасяващите се. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, че Ти откриваш души святи, утешаваш на уния, които си преминават, че те са при Тебе, роднините им, и затова Ти благодарим, защото Ти си утешителят, а ние сме безполезни утешители. Да, Господи. Господи, молим Ти за тия, които техните родини са си преминали, утешавай ги, насърчавай ги да устояват верни до край, да не се отчаиват. Амин. Да не се предават непрекалено голяма скръб, да, защото и това не ти е угодно. Амин. Ние вярваме, че те са там при теб, гледат твоята слава. Да. И затова те молим, Господи, сега, докато сме на тая земя, помогни ни и тук да те славим, амин, да те прославяме, да уповаваме само на Теб. И затова те молим сега да благословиш това наше събрание, да ни дадеш дух на премъдрост, на разбиране на Словото Божие, да ни дадеш благодат за молитва, за хваление. Молим Те да смириш, Господи, на уния, които са в по-тежко състояние, болни, изстрадени, измъчени души. Ило за сестра Розалия и за нейната дъщеря Кристина. Ти знаеш, че тя е в по-тежко състояние и затова те молим да я защитиш от този бяс, който я тормози и я измъчва. Мили се, Господи, за Мартин от Свищов, който е прикован на легло. Смили се за Любослав. Благодарим Ти, че се е върнал в семейството. Милост за Юлия, освободи от болките в коремната област и в главата. Милост за Валентина. Благодарим Ти, че тя вече сама почва да се оправя. Милост за Галабина, Господи, смили се и за нея. Благодарим Ти за изцелението на Димитър. Милост за Анелия, дъщерята на нашата сестра, която не иска да яде. Моля Те да я освободиш от този страх
и майка и Снежана да й дадеш мъдрост как да общува с нея. Благодарим и ти за подобрението на Алекс, но те молим и за съвършено и целение. Мило за Йордан, Господи, отвори път и за неговото развързване и освобождаване. Ето, свидетели сме вече на няколко хора и церени, развързани, освободени, крака, ръце. Мило за сестра Здравка и за целия дом. Почисти дома и от всяко демонично нападение и присъствие. Молим ти за свещеник Стефан и цари краката му, молим ти и за свещеник Димитър в Чикаго и цари го и помилвай го и разреши проблемите им. Милост за брат Виктор от Видин, освободи го от подаграта. Молим ти за Веселин, докосни се до левия крак и лявата ръка. Молим ти за Ангелина и цари очите й. Молим ти за сестра Роси, освободи от нападенията. Молим ти за сестра Желязка от Варна и цари и помилвай я. Милост за Симеон, доведи го до духовно и физическо здраве. Милост за Атанаска и за сина Иван. Милост за Светла, има проблеми, рак. Молим те и за другата Роси, която има отклонение от пътя на вярата. Моля те, Господи, привлечи към себе си явно Сатана, си старая да откъсне от теб. Ето ти казваш, че той идва, за да отклони, за да измами, да убие и да погуби, да не бъде това с Роси, защото ти идваш, за да ни донесе живот и то живот в изобилие. Затова те молим, Исусе, докосни се до Роси, Душе Святи, заведи я отново в подножието на кръста, краката на Исус да разбере, че никъде няма спасение, освен при нашия Господ Исус Христос. Молим те за сестра Таня от Пазарджик, също е парализирана, смили се за тази душичка, бъди се с нея, Господи, и ако е волята ти да се срещнем с нея, да се молим, а ти подготви духа, душата и тялото й, а и на нас ни облечи в сила, когато отидем и там да й помогнеш, да я вдигнеш от леглото и да се прослави името. Остани сега с нас, Господи, и ръководи ни, Душе Свят, имаме нужда от Твоето пряко, директно ръководство. Благослови ни по-отделно като личности, като домове, които представляваме, като родове, които представляваме и те молим и прибави към спасяващите се наши близки и роднини. Амин. И нека всеки един от нашите роднини, който е далеч от теб, да се обърне, да се покае и така да предизвика празник между Божиите ангели. Благодарим и ти, благослови всички твои люди, всички събрания, подобни в този град тази вечер, а и в целия свят, където наши брати и сестри хвалят името ти, покланят ти се, молят ти се. Моля те, Господи, нека Твоята сила и благодат да се излива върху цялата планета. Амин. Имаше някакъв. Кажи, брат, така. Да се потрудим за нашите роднини. Значи, виждам един човек, който е застанал на края на извора на Нива. Нивата е изорана и трябва да се посее. И ние трябва да сеем между родините. Те се противат обикновено, но повярвай, ето аз ти казвам, че има Бог.
Уверен съм, знам, че има Господ. Не се притеснявайте. Така, помогни ни да се прославим. Виждам хора да те. За умилостивяване на тежко болните виждам милосердна сестра. Трябва да станем като милосердни сестри. За Анелия виждам малко прасе. Явно това е дух, демон. За брат Йордан виждам, че са му вързани ръцете с бяла връзка. И когато... Нещо, какво са го вързали, не знам. И когато се помоли за благословения на други събрания, подобни, чувам тържествена музика. За тази сестра Роси или Русица, да, която има нападение. Не знам защо, втори път май чувам, Коровораса. Една дума само чувам. Коровораса. Ами тя знае, цитира много стихове на Исус. Ама ако е Коровораса, не се покорява на Бога, а му цитира на Бога стихове, как ще става? Ами тия стихове, които тя ги цитира, трябва да ги изпълни. А тя си знае така. Исусовите рани, аз съм и царен. Ама и царен ли не съм? Е, Исусовите рани, аз вярвам, че съм и царен. Кога? Кога? Когато хоче да живее духовен живот, казва апостол Петър. Ако живее духовен живот, раните на Исус не изцеляват. Ако живее плътски живот и живее в света, раните няма да ни изцеляват. Ти може да ги цитираш, ама те няма да ти изцеляват. Ако не си се покаял, трябва да се покаяш, за да ти и трябва да повярваш. Нали има такива думи? С устни ме изповядват, но сърцето им е далеч от мен. Продължавам четвърта глава от Евангелието, според Евангелист Марк. Притчата за синаповото зърно. При това каза, на какво да оприлича Божието царство? Или с какво прилича да го притча да го представим? То прилича на синапово зърно, което когато се посее в земята е по-малко от всичките семена, които са на земята. Но когато се посее, расте и става по-големо от всички злакове и пуска големи клони, така че под сянката му могат да се подклонят небесните птици. С много такива притчи им прогласяваше словото, според както можеха да слушат, а без причини им говореше, но насаме обясняваше всичко на своите ученици. И в същия ден, когато се свечери, Исус им каза да минем на отвъдната страна. И като разпуснаха народа, взеха го със себе си в ладията, тъй както бе, имаше други лади с него. И дигна се голяма буря и вълните въхлетяха в ладията, така че тя вече се пълнеше с вода. А той беше в задната част, заспал на възглавница и те го събудиха и му казват: «Учителю, нима не те грижа, че загиваме?» А той като се събуди, смъмра вятъра и рече на езерото: «Мълчи, утихни!» И вятърът престана и настана голяма тишина. И рече им: «Защо сте тъй страхливи? Още ли нямате вяра?» И голям страх ги обзе. И те си казаха един на друг: «Кой е този, че и вятърът и езерото му се покоряват?» Амин. Кой е този? Този е
господарят на Вселената. Причата за синапавото зърно. Не знам дали сте виждали синапавото зърно. Е много ситничко. 820 семена в 1 грам. 800 семена в 1 грам. Чухте ли? Толкова е ситно. Употребява се за загравка. Може би знаете, синапово семе се смила на кафемелачката, прави се лапа и ако някой има някъде настинал, слага се там, загрява се и се помага с синапово зърно. Някой го пият вътрешно за загравка, когато са много настинали и има някакви лечебни свойства. То е по-ситно от всичките други зърнца. Но когато порасне, пуска големи клонки. Аз съм виждал с очите си, че на синапово такова клонка вравчетата си правят гнезда, а други кацат на сянка от него. Какво означава това? Това означава, че Словото Божие може да не е толкова гръмогласно, велико, поетично, но когато се пръсне и се посее в душите на хората, в предната притча си спомняме, каза земеделецът, спи, минава ден, нощ, как никне житото, той не знае. Обаче то нича, дава злак, стебло, клас, зранца, озрява и тогава праща земеделеца жетварите, за да го ожъл. Как става, той не знае. На какво се символизира това синапово клонче? Пак на Царството Божие. Ако ние сме птиците и търсим некъде защита, опора, или ни е напекла жегата, или сме преуморени, трябва да потърсиме точно тази сянка на Царството Божие. Ако търсиме друга сянка и отиваме при други утешители, ще намериме, както казва Йов, безполезни утешители. Всички вие сте безполезни утешители. Но за съжаление ние често тичаме да търсим утешение при един човек, при друг човек. Спомням си, аз имах един такъв период от моя живот, когато имах, беха ме подгонени и неприятности. И отивам при един, той ми каза, ние всички сме минали по този път. Голема работа. И питам, какво да правя? И стигнах накрая, бех в Бачо Киро църквата, пастир Русинов, му каза ми той, ама къде си тръгнал, вика, да търсиш утешение при хората? Ама къде си тръгнал да питаш хората? Ами бегай веднага при Бога, имаш ли проблеми, веднага тичай при Бога. И аз започнах да се моля и така ми прикова Господ вниманието върху това слово, в което казва: само аз знам намеренията, които имам към вас. Само аз. Аз търся от хората, нали, отговор. Намерения за какво? За добро. Намеренията на Бога към нас са за добро, за да имате бъдеще и надежда. Но много често тия намерения на Бога са такива, че Той ни прекарва през разни изпитания, за да се утвърдим във вярата, за да ни отговори, като се помолиме, за да можем да се утвърдим във вярата, за да имаме тая надежда, да имаме опитности, припомни си, що е теб сторил. И тогава сънувах сън.
че ме преследват некви хора, но аз се качих на едно дърво и седнах там на клона и ги гледам, те не ме виждат, тичат насам натам, търсят ме, но аз там си седах като връбче на клончето и нямам проблем. Това е Царството Божие. Да тичаме в Царството Божие, да тичаме при Исус, да търсиме Неговата сянка, не сянката на този свят, а Неговата сянка и тогава ще бъдем безопасно място. Нали? Има една песен о безопасно място. Тогава ще бъдем в това безопасно място. И така не презирайте посеяното слово, което може и не го подценявайте, смисъл, аз вярвам, че вие не го презирате, но може да го подценявате, това, че ще кажете две думи на някой човек за Бога. Това, че изповядате и ще кажете, аз съм убеден християн и аз вярвам, че има Бог. Не го подценявайте, то попада в душите на хората и там покълва, се и пораства. Се и пораства и дава плод. И дава плод. Аз ви казах и за този човек, който ни изпълни с голяма радост. Той беше болен от рак на костите, гръбначния стълб. И когато отидахме при него и го попитах, вярваш ли Бога, не вярвам, а искаш ли да повярваш? Искам. И тогава започнахме да му говориме и той слуша, и слуша, и слуша. И когато се помолих, усетих ми голямо присъствие и помазание и голяма радост. На небето е радостен празник. И днеска му се обажда неговата съпруга и казва, че той си е преминал. Обаче, какво се е случило? Изведнъж казва, започна да гледа нагоре към тавана. И нещо ми сочи там на тавана. Сочи ми на тавана. Обаче прочете целият мирен договор. Чете и плаче, чете и плаче, чете мирния договор и плаче. И по едно време гледа нагоре към тавана и нещо височи, но не може вече да говори и почна да пее. Пее, пее нещо и аз се слушам какво пее. Пее Алилуя! И както пееше Алилуя, така заспа. И съпругата му казва, вярвам, че е при Бог. Убедена съм, че е при Бог. Обаче тя му е подавала по-малко, по-малко от Божието Слово, нали? И Господ си има грижата. Нали? Той казва, повярвай, какво ще става? Да си ти и целият дом. Ние обаче викаме, оле, небе, той не иска да вярва, той не ме слуша, той... Абе, ще те послушаме, Господ си има грижа. Само, че ние много бързаме. Ние винаги бързаме. И така, това семе трябва да бъде посято във всеки християнски дом и там в това Царство Божие да се научи всеко семейство да се подсланя под сянката на това небесно царство. Да се научим и Него да търсим. Така, докъде стигнахме, причита се. И така, след това, Исус каза да минем от другата страна и те се качиха на ладията и тръгнаха, но се подигна голема буря. И вълните заливаха вече лодката, а Господ Исус Христос спи. Те го събуждат и казват, Учителю, нима не те е грижа, че загиваме. Много често и ние сме такива, ама Господи, не виждаш ли, че загивам? И той като се събуди, смъмра вятъра и рече на езерото, мълчи, утихни. И вятърът престана и настана голяма тишина. И рече им, защо сте страхливи? Още ли нямате вяра? И голям страх ги обзе и те си казаха един на друг, кой е този, тъй вятъра и езерото му се покорява. Още ли нямате вяра?
И така в нашия живот ще дойдат бури. Вълните на бурите ще започнат да заливат домовете ни. Ще настане буря. Какво трябва да направим? Какво да направим? Молитва. Молитва. Господи! Не те ли е грижа, че семейството ми се разпада? Не те ли е грижа, Господи? И нещата ще се оправят. И нещата ще се оправят. Една нощ ме събудиха посред нощ. Беше, мисля, около 1:30. И една сестра дойде, плаче на вратата и вика: ела, защото ще се изтрепеме дома. И свърля всичко през прозорците, нещо му стана, побъркали се, не знам. И аз тръгвам с нея, младост три живееха. Отивам там. Младо семейство с две, е толкова големи дечица, децата, тоят и треперат. Викам: аз сега седни тук, направи по едно кафе, направи тя по едно кафе и го питам: я ми кажи, как се ожени за тая жена? Насила ли те ожениха за нея? Ами вика, бехме в една молитвена група, ходех редовно една домашна група, и един ден една сестра я доведе, тя влезна, и като я погледнах и си казах: тая. Тая от първ поглед се влюби в нея, и тя ме харесала и така се оженихме. И сега какво става с тебе? Какво не годуваш? Защо пърляш? Защо трошиш? Абе, не знам, нещо ми стана. Нещо ми стана. И аз се изправете, дайте си ръцете да се помолим. Започнахме да се молиме: дяволе, да напуснеш този дом. Това е свят дом. Това е дом на християни. В името на Исус напускай. И той казва: абе, на мен не ми се дават видения, ама сега виждам една, вика, голема боболечка, излиза, вика, от главата ми през прозореца и изчезна. През прозореца боболечката и изчезна. И викам: айде сега се прегърнете двамата, да ви видя, и един от друг си поискате прошка. Редното е първо жената. Еме да, ама той дига гюрнтията. Викам: да, ама той може да си му дала повод да дига гюрнтия. Значи, може ти да си му дала и да кажеш: Господи, ако съм му дала повод, за да стане този скандал, този дом, моля те да ми простиш, моля те, мъжо, и ти ми прости. Прощавам ти, Господ да ти прости. Айди ти поиски прошка. Прощавам ти, Господ да ти прости. Децата треперат, 2 часа беше, поусмихнаха се: айди слагайте ги да легат, дай да изпием кафето, поговорихме си. Ама моля ти се, брат Петър, извинявай, че ти дигаме 2 часа посред нощ. Моля ти се, извинявай. Извинявай. Той имаше кола, качиме на колата, закараме, прибрах се и това семейство замина некъде на работа в чужбина. Какво е станало? Буря. Буря. Какво трябва да правим в тази буря? Господи! Викам: защо не застанахте двамата тук на колена да се помолите? Ами нещо понекога трябва някой да помогне. В такива семейства, където има буря, трябва да се молим за тия семейства да настане мир и спокойствие. Мир и спокойствие. Аз знам, че има такива семейства, вярващи, много вярващи, духовни и така нататък, но много често единия дава повод на другия за дребни неща, ама за нищожни неща почва да се кара. И като ги питам, вика: огледайте се, вижте за какво се карате. Вижте за каква глупост се препирате и се карате. А защо? Защото всеки има своя воля.
И всеки ден православните учители препоръчват всеки ден по най-малко три пъти на ден да се казва Отче наш, ама бавно с думите да минават през сърцата. И в тая Отче наш се казва да бъде волята ти. Обаче ние често казваме да бъде волята ти, Господи, но аз от моята воля не отстъпвам. И оттам идват проблеми. Нали, знаете, има една песен пък, това беше от теб, това беше от теб. Не знам дали я знаете, че идват най-различни изпитания и това Бог го допуска, за да ни изпита, да ни провери какви сме. И така нека, когато настане буря и в църквата, и в домовете ни, и в предприятието, викайте към Бога и бурята ще се укроти. Не се опитвайте вие със свои теории, нали, да я укротите. Застанете и викнете към Бога и ще видите, че бурята ще се укроти. Господи, загиваме! Не сме ли ние често да кажем, леле, Господи, загивам. Какво става с мен? Нема да загинеш. Господ те наблюдава. Господ те вижда. Много често бурята е, за да бъдем изписани. Не, че Господ ни води към изкушение, защото Бог не изкушава никого. И тук има големи спорове. И не веди нас в изкушение. Но там някакъв богослов твърди, че когато Бог допуска изкушение в нашия живот, да се срещнем лице, с атеисти, с роднини и противници и така нататък, Той го допуска, за да ни използва нас и да докаже чрез нас, че ние ще му бъдем верни. Че ние ще му бъдем верни. Затова го допуска. Допуска да дойде баща ти или майка ти да ти кажа, ти си се заблудил, ти си се заблудил. Нема никакъв Господ. Има тате, има майко, или има сестро, има братко. Брат ми има Бог. Да знаеш. И ние трябва да остоиме до край. Може баща ти да ти каже, лишавам те от наследство. Господ, даде Господ зле, да бъде името Господне благословено. Ще те напусна, ако не се откажеш от твоя Бог. Господ, даде Господ зле, да бъде името Господне благословено. И ние сме тия, които трябва да устоиме, да Господ да покаже на дявола, че ние, немощните, слаби човечета, сме по-послушни от Него, великия херовим. Да му покаже, ето, погледни там, моя раб, Йов, да, защото си го затрупал с богатства, и аз сложи ръка върху него. Добре, сложи ръка върху него, но до душата му не се докосвай. Така че имайте вяра, че може да дойдат тия бури. Но Бог е казал на дявола, дигни буря в дома на Панталей, но до душата му не се докосвай. Дигни буря в дома на Пламен, но до душата му не се докосвай. Каквото и да става. Какво трябва да направим? Господи, смири бурята. И тя ще млъкне. Смири бурята. И бурята ще замлъкне, ние се очудим и ще кажем, бре, какво стана? Какво стана, бе? Така се надигна буря в моя живот и баща ми ми извика и казва, трябва да се откажеш от тая вяра и трябва да избираш. Ели баща ти, ели вярата. И аз казвам, избирам вярата. Така ли? Тогава напускай дома. Готово, напускам. Отивам на църква и една сестра ме среща същия ден пред вратата на църквата. Брат Петре,
един писател търси вярващ човек да живее в апартамента му, защото той заминава за чужбина и няма доверие на невярващите роднини, а иска един вярващ човек, няма да плаща квартира, голям апартамент, викаме, тама, баща ми изгони, отивам в апартамента, готов. Отивам аз обаче, баща ми попитал сестра ми, какво прави брат ти? И тя му разказва в кай историята. А, кой знае, вика тия родителите му на тоя, вика, кой знае от каква заразна болест са болни и той бега в чужбина. Кажи му да се връща. Бурята се укроти. Бурята се укроти и всичко се размина. Разбирате ли какво става? От нас се иска да устоим. От нас се иска да устоим. Никаква стъпка назад от вярата. За да устоим, за да гледаме славата му, която той е имал преди сътворението на света. Неговата слава. И сега неговата слава е възстановена, даде му се всяка власт на небето и земята, даде му се власт на всички земни, небесни и подземни сили. Той има тая власт. И той иска да бъдем при него. Иска от нас да опазим вярата до край. Да не би за парица леща, като Исав, да продадеме първородството си, да продадеме вярата си. От нас се иска да устоим до край. Да устоим. Така, достатъчно, другия път ще продължаваме, ще четеме малко по малко, защото по цели глави много ни става и нищо не може да запаметиме. Тук сега има бележки, ще ги прочета, но преди това, ако има някой, който иска да прослави Бога или иска да каже нещо или да попита брат Панчо. Искам да кажа, че докато пееш песен 563, там където се говори за затвора, виждам едно видение на коридорите на Софийския затвор. И всички затворници са излезли от килиите, отстрани стоят надзирателите и аз стоя пред затворниците и им говоря за Бога. Слава на Бога! Това видях. Еми, добре, Панч, ще дойде това време. Може ли малко да наруши? Брат Димитър, ако обичаш, да се помоли. Как се казва, майка? Йорданка. В тежко състояние, в болница, в реанимация, 40 дни вече. Вече ти, Йорданка. Да. Да я помагаш. Господи, молим ти за Йорданка. Този предмет символизира нейното тяло. Ние сме свидетели, брат Димитър, молили сме се на дрехи, на предмети и ти си чувал молитвата и си изцерявал Бог. Напоследък, Господи, ти изцери двама души от инсулт. Нека Йорданка да бъде между тях. Слава да бъде на името ти. Ти си Бог отблизо и си Бог отдалече. Всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. И сега ние те молиме този предмет да бъде осветен в името на Исус и когато бъде занесен върху тялото на тази измъчена жена да побегнат всички болестни и чисти духове в името на Исус. Молиме ти, Душе Святи, ти си животворящ дух в името на Исус да оживотвориш духа, душата и тялото на тази твоя рабиня. Ако има пробив в мозъка, молиме ти да очистиш кръвта, да премахнеш възпалението и тя да бъде възстановена съвършено. Мили си за тази душа. Помилвай я, Исусе. Запиши името й в книгата на живота и заповядай на Твоите ангели да извършат операцията и да я изцерят за Твоя слава. Амин. Мога ли да питам нещо?
била ли член на партията? Не. Да, по-младо. Какъвито на деца и сили, светлито там, силата на свет, пълно знаете да бъде сказвате, като се положи на това, да бъде съвършен и стрен за слава на Господ. Амин. Амин. Да отиди да беше това. Това е приемо на това. Да. Да виждам лайки с такъв чесън зелен кресен. Тия лайки, които съм посадил с кресен чесън, виждам такива. Посадят кресен чесън. Добре, друго. Значи, аз виждам червена петолочка, но тя не е била член на това. Чак, чак. Ти имаш нещо, така ли? Не, не, аз казвам мирен договор. Има ли? Един мирен договор да се даде. Вися, може, сестро, не се притеснявайте. Раз Христо вижда червена петолочка, това означава, че може. Не, не разбрах. Моля? Аз виждам червена. А той вижда червена. Чесън виждам. Виж? Де съм поставил там едни ивици чесън, пресен, това виждам. Не знам, това не мога да ти кажа нещо, може би е нещо, някакво друго учение. Нещо и това чесън. Огледай, не знам, тя ви е майка, може да е приела друго учение, прераждане, яховисти или някакви други, но има някакво друго учение. Тя трябва да се отрече от това учение. Е, чете на глас. Да чете, тук ги има всичките ти учения. Да чете и да се отрече. А червената петолочка може да не е член на партията, но да е приела тая идея. Нали, за братство, равенство и свобода. Това е една фалшива идея. И виждаме, че няма равенство и няма да има. Това е истина. Добре, носете с вяра и кажете. Кажи, благодаря ти, Господи, че показваш милост към мен. Тя да го каже. Благодаря ти, че показваш милост към мен. А Господ показва милост към всички човеци, той иска до един всички човеци да спасат. Но зависи от техната воля. Вървете, Господ да бъде с вас. Това е отричане от греховете. Отричане от греховете, молитва, нека е чете на вас. Едно по едно и четете, ако тя не може да говори, да ви държи ръката, прочитате едно, отричам се от това и това, да ви стисне ръката, дали е съгласна, дали се отрича. Тя ще разбере, защото много често от инсулт беше изцелена една сестра, не можеше да мръдне, не можеше да говори, Кети, сестра Кети. Нали, беше Пирогов 30 дена. И ние се молихме за нея и тя стана и после дойде и свидетелства в църквата и казва, те си говореха докторите, ми не можем и до тук сме ние, но аз чувах, не можех да говоря, но чувах и всичко разбирах. Така че не знам какво състояние, но обикновено чуват. Затова ще й поговориш, ще й прочетеш началото на мирния договор, отричаш ли се от Ванга? Да стисне ръката. Отричаш ли се от комунизма? Да стисне ръката. Отричаш ли се от прераждане? Да ти стисне. Ако не се отриди, да задържи. Ти поговори. Нали? Тя трябва да се увиди. Защото ако приеме друго учение, няма да бъде изцелен. Ако е приела и не иска да се отрича от нея, не се получава. Добре, идете Господ да бъде с вас. Брат Петър, да кажеш. Кажи, брат. С брат Петър бегме при една жена, която беше в безсъзнание. И сестрата, която е греша, каза, тя не може да участва в молитвата. Брат Петър каза, да слуша, промисли. Ние се помолихме, жената дойде в съзнание. И брат Петър каза, чуваш ли, разбираш ли, тя поплати глава, така, участваш ли в молитвата? Да. И някакси направихме молитвата, Бог ще промисли. С молитва направете всичко и Бог ще промисли. Нали така, ето буря в този дом. Веднага при Исус. Брати и сестри, нека да се помолиме за Заро. Бог да му даде дух на покаяние.
да го спаси и да му разреши проблемите му, ваша сестра. Брати и сестри, днес имам рожден ден. Искам да благодаря на моя Бог, който ме удостои да дочакам внуци. Благодаря, че се грижи за мен. Амин. Пази и закриля пред целия ми живот и в трудни моменти е винаги с мен. Слава на името му! Ще го хваля и величая до него, по неговата мило, за неговата милост към мен. Втората ми благодарност към всемогъщия Бог е тази. На този ден, пътувайки към морето, попаднахме в верижна катастрофа. Колата се сплеска, но ние останахме живи и здрави. Благодаря ти, Господи, хваля те, величая те, сестра Динка. Амин. Верижна катастрофа, но са останали живи и здрави. Господ да ви пази винаги и навсякъде. Да се помолиме, брати и сестри, Бог да и цари. Бъбреците ми, стомаха ми и щитовидната ми жлеза, по неговата милост и благост, и за синовете ми, внуците ми, снахите ми, за силна вера към Господа и спасително покаяние, и любов помежду ни. Амин. Благодаря ви, ваша сестра. Сутринта четах някакво откровение. Оние, които сестри страдат от щитовидни жлези, да се справят с сребролюбието. Така дадено на някакъв свещенослужители, че това е бяс, демон, който се промъква чрез сребролюбието. Колко е верно, не знам. Но тия, които имат този проблем, да се огледат. Но искам това да ви кажа, човек може да бъде богат и да не е сребролюбив. Може да е много сиромах, аз съм ви казал този пример. Един човек беше сиромах, в една стаичка живееше, ходеше дрипав, скъсан и когато почина, отдолу под кръвата му извадиха едно корито с монети и пари. Той сиромах човек, ама просек, обаче сребролюбието го унищожи. Моля ви да се помолиме за Ангел, сина на сестра Русица. Бог да го срещне с вярващи хора, да се покая искрен. Много желая той да откаже хазарта и цигарите. Ще се молиме за него, защото хазарта е страшен бяс. Той го лъже, ето сега, след малко ще спечелиш, няма да стане. Ще спечелиш, аз съм свидетел на няколко души, имах един работник, Асен се казваше, жена му казва, къщата ни тече, аз лагам корита, легени и като почне да вали, а тоа всичките си пари, всичките си пари дава в тотото и в там да спечели бинголи, какво е, не ги разбирам аз. Дойде дома един арабин, оженил се за българка, много добре говори български език и казва, моля ти се, моли си за мене. Взема ли заплата или аванс, веднага отивам в бингото и съм уверен, че ще спаса, че ще спечеля този път. Защото един път е печелил и го е върнал, дявол го е вързал с този един път и има, викат, две деца, чудесна съпруга и нема пари и нищо не носа, идвам от заплата, всичко там.
И не мога, разбираш ли, не мога, връзан съм. И съм го предлагал тук да се молиме. И Панчо познава и Пламен, един нашия приятел, който баща му си имал такива монети ювелейни, сребърни, златни, и той днеска една сребърна, утре една златна, и пише да се къса там такива, какви беха фишове, ще спечели петицата. Да, ама не, нищо не спечели. И баща му като отваря там, той си ги е нареждал некъде, пласьора вижда, че си го е празно, и човека беше получил инсулт и беше, не знам, да ходихме банки да се молим за него. Не знам вие дали помните, ама аз помня, че ходихме и това беше причина. И нищо не спечели. Ами не може, то ако се печелеше така, тия хазартни босове там щеха да умрат от глад. Нали те затова са го направили да обират парите на народа. Да обират парите на народа. Не се заблуждавайте. От време на време пускат по една печалба, дадат я по всички телевизии, да заребят хората. Ето тая жена от един кой си село спечели. Ама те умишлено пускат там една печалба. Разберете го. Това е капан за наивници. И хората си дават парите, ходят, търчат, ще спечелят, нищо не да спечелят. Иначе те ще пропаднат. Знаете, тук от турците на Теджибе, там внуците, и те един път е познал, за да може лукавия да го хване. И след това не може да се оправи. Първат си парите така. Да се молиме Господ да го освободи, защото това е много сериозен, страшен порок хазарта. Със силна болка съм в кръста и ставите. Да се помолим на Господ за моето изцерение. Трябва да се помолим отдело за сестра Цветанка. Верно ли? Добре. Тук, отдолу. Моля ви, брати и сестри, да се помолиме Господ за изцерение гърлото на Николай. От повече от един месец взима лекарства, но нищо. Продължава да кашля и гърлото е зачервено, сестра Цветанка Амин. Ще се молим и за Николай. За покаяние на младежите, Радослав 30 годишен, Даниела 30, Мирела 22 години, Николай 23, Павел 22, Николай 30 години. Научих, че, понеже Жоро ме питаше, Мариана ли се казва тази жена, дето се е удавила ли? Кой е станал? Мариана, не знаеш. Цвети какво, нали, казал от Баптистката църква. Понеже ме питахте, може ли християните да ходят на море на плаж? Не. Може ли? Не. Може ли? Не. Сеска казва не. Ако лекари да предписват? Аз им казах, може, ако там, в Созопол, в Бургас, в Варна, в Царево и къде потърсите църквите. Във всички тия крачета и села има църкви. Можете, но сега научавам, че две сестри са се удавили. Едната е от църквата на Иван Вълков, Обатийската църква, не знам как се казва, Светла ли? Снежа. Снежа. И другата е от другата Баптистка църква, мисля, че е Мариан. Какво става? Отиват на морето. Цецка казва, че не трябва. Аз ви казах, ако търсите там вярата и общение с християните, може да отидете по морето. Но мисля, че не е много така редно християните да си показват голотата по плаж.
Аз така го мисля, може би и греша. Не е редно да си показват красотите там по плаж, да ходят по бикини или по какви, там има най-различни. Мисля, че е така за мене. Той за мен се отнася. Макар, че съм ходил нали, на море, ходил съм на плажа, но знаем, че някои се върнаха от там много обременени, закъсали, забременяли и други, и други разболяли се от най-различни заболявания. И сега една сестра, моли ми се, Катя, за има тумор в главата, тя отива на морето там да се пече на слънцето. Ами това ли е лекарството за тумор в главата? Е, тук е място. А не на морето, но тя иска там ние да си... Нека отиде, нека си поживее. Когато бех ученик, имаше такива лагери от училищата и аз мрънках на баща ми, искам да отида на море, искам да отида на море. Баща ми вика, няма да отидеш на море. Дядо ти Цветан не знае къде е морето. Не знае, но живя над 100 години. И аз ти казвам, запомни какво ти говоря, че тия, които всеко лето са на море, твоите са ученици и приятели, ти ще ги наживееш. И наистина почти всичките ми приятели, които всеко лето беха на морето, измреха, всичките измреха. Като читаха, че там на морето ще съберат какви беха те, ултравиолетови лъчи, витамин D, не знам що, не знам какво, а те си заминаха хората. Един от инфаркт, от инсулт, друг не знам от какво. И мисля, че ми останал само един съученик Стоян. Другите си заминаха, те даваха зор да ходят на море. Затова не съм против морето, не съм против баните, защото те си имат своето значение, но понеже ме попитаха някои сестри, редно ли, редно е, ако търсите и отидете с Бога, но ако търсите да се рекламирате там прелестите си, имайте предвид, че Господ ви наблюдава. Имайте предвид, че Господ ви наблюдава, защо сте отишли там. Така, сега ще се молим за тия, по-отделно, не съм много, и за тия хора, и ако имате други нужди, също ги казвайте. Кажи, стара Розалия. Добре, Господи, и всички братя, ако може би сестри да се помолим за Кристина, Бог да й даде много силно желание да се освободи от тия гласове и тия нечисти духове. Много силно да иска да го. Желание в сърцето просто да се махнат, защото разбирам, че сигурно тя не иска. Такова чувство имам, не знам. И ако може да ми изцери и мене, защото и стомаха, и от артрита, всичките места, които му болят. Та, Господ да й даде, сега аз го казах, защото не мога да си гледам работа. В понеделник за един началник на един наш брат, който не иска да бъде освободен и когато там се молили за него, един негов подчинен сънува сън, че той е затворен в една тъмница и той иска да му отвори. Обаче той му казва, не, тук се чувствам добре. Тук ми е добре. Вчера една моя родина също ми каза за нейна родина. Влиза там тъмнина, обаче той не искам светлина, в тъмнината ми е добре. Но той я лъжи, явно я лъжи, че като бъде освободена, може да умре или може да й се случи нещо много страшно и затова не се съгласява. Но когато трябва да поиска, защото ние сме свидетели на Петромир, на други, на Иван, Томасян, че те казаха, искам да бъда освободен. Искам да бъда освободен. С нощи се обади Валентина. Тя сега е започнала сама да се сменя памперса, по-добре. Търси се за някоя сестра,
която да отива срещу заплащане, просто да изнесе буклуците, да ги пърли в кофата за буклук, тя ги е събрала и там да ги почисти срещу заплащане. Защото тая, която ходеше нещо, не знам, на друго место, хората си имат и други ангажименти, тя много е харесала сестра Цецка, тя да идва, но и Цецка ходи при две такива болни сестри. Тя не иска заплащане, Бог да я благослови за това служение. Но търси се една сестра, това е толкова лесно, да отиде да вземе буклука в това плика, да го изфърли в кофата за буклук, да й поднесе яденето на масата и това ще бъде срещу заплащане, ако се намери такъв човек. Но редно е да е сестра, нали? Не е редно. Добре. Сега ще се молим. Има ли други нужди? Кажи, сестра. Искам да се молим и за мен. Аз месеци не мога да спя. Така нормално да заспивам. Също сега трябва да вземем приспивателни. Да кажа, ако имам диазепан да взема, по-добре ще възпа по-лесно. И главоболие почти всяка вечер, така през нощта, и сутрин с главоболие се събуждам. И от известно време страшен сърбеж, ужасен сърбеж в мълтрите. Сърбеж? Ай, това е на духовност. Не знае, по-рано слагат нещо. Какви са тия... Сега трябва да слагам, но... Алергии? Нещо, не знае. Ами алергиите са демони. Сърбеж ще не мога да се... На демонично основ. Добре, ще се молим и за тебе, сестра. Йоана. Да. Аз искам да благодаря първо на Господ за това, че това лято много ми помага. Кампанията е много тежка, с много проблеми, но без неговата помощ нямаше да мога да направя, което до сега съм направила. И да се помолиме да продължи да ми помага, защото имам още доста работа. И за Кирил да се помолиме, нека Господ така да му даде мир на душата и най-вече разум. Дай Боже, много е важно да бъде свързан с вярващи приятели и приятелки вече. Нали? Той вече и приятелки може да има, но да не се хване за някоя, защото са свидетели, как такива хитреци и момчета и момичета подведаха сестри и братя. И след това закинаха, защото не е лесно да излъжиш един царски син, да го подмамиш и после да ти се размине. Няма да ти се размине. Нема. Но за съжаление, младежите и девойките не се съобразяват, не питат Господ, за мене ли е, не е ли за мене. И като се оженят и се окаже, че е невярващ, има едно откровение дадено на един светия. Какво трябва да прави невярващия, т.е. вярващия, когато се окаже, че другата половинка се окаже, че го излъгала, че е вярваща, па не е вярваща, или вярваща, па не е вярваща. Той се моли и Господ му каза: вярващият е силен, а невярващият слаб. Силният трябва да помага на слабия. Силният, вярващият, има право да се разведе, но в действителност няма право. Но и той се моли на Бога. Може ли вярващия да се разведе? И Бог му отговаря. Има право, но в действителност няма право, защото той е по-силният. И той трябва да понесе кръста, за да се спаси тая душа. Какво стане, ако той се разведе? Тя ще отиде на света и загива. И какво си мисли, че като се ожени за другия, втория, той ще бъде неговото или нейното ребро, както... И после се окаже, че още по-не е нейното ребро и неговото ребро. И затова вярващия трябва да поеме кръста,
И понеже Панчо ми задава този въпрос, и сега, нали, вижте как се подреждат работите, за да ви отговоря според това, което Бог е говорил на святите мъже. Има право, но в действителност няма право. Ако той е истински християн, трябва да я търпи, трябва да живее с нея. Както казва апостол Павел, не знаеш жено дали няма да спасиш мъжа си, не знаеш мъжо дали няма да спасиш тая душа. А колко ценна е тая душа пред Господ. Колко ценна е. Но Бог предупреждава, не се впрягай в неравен ярем. Толкова. Не се впрягай в неравен ярем. А те лъжат, мажат, хитруват. Уж са вярващи, после кажа, че не са. И после си е за техна сметка. Те плащат. И то много скъпо. Много скъпо се плаща. Когато не внимаваме. Добре, има ли друга? Кажи, сестра. Първо, Цецка. Ами аз искам да благодаря на Бога пролетта, още когато паднах. Отдавна беше, когато да? Пролетта, когато паднах и си бях извила крака много сериозно и ме отичаше до преди някъде месец. Отичаше ми крака, благодаря на Бога, че сега вече съм нямам болки. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Неговата милост съм. И сега благодаря и за мъжа ми, аз го казах понеделник, проверявам малко хората. Благодаря за на мъжа ми, че беше получила алергия много сериозно беше. И така Бог не за първ път спасява от това, защото това било много голяма, много силна алергия, която е трябваше да умре, да получиш. И благодаря на Бога, че му е писано там вече да не пие ракия. Благодаря на Бога. Защото той викаше, то не е от ракия, но не може ракия и лекарства. Нали, не може това? Ама то пише в тия да не се употребява спирт. В бележките на лекарствата. Обикновено пише да не се употребява спирт. Да, не може лекарство и ракия да се пие вместо с вода с ракия. Но той не приемаше. Когато му говорих, аз го оставих и само се молих Бог да подаде. Вярвам, че Бог го е направил, допуснал това нещо сега, за да може да се стресне още веднъж. И така, благодаря, да се помолим и да натълне, защото му е много трудно да взима решение и сега какво да прави? Не му се стои там вече, много е тежка работата. Той казва така, че никой, който отива там на тая работа, грамадни, яки мъже, само като видят студа и като видят тежестта, бягат. И той вика, аз нали, не се чуда как Бог ме държи, как Бог ме пази. Просто се чуда, вика, защото е много тежко. И сега той ми каза преди една седмица, че едно циганче там отишло да работи при него, обаче то получило и това циганче. От тежкото и от студеното, какво става, не знам, и получило инфаркт. И сега след 2-3 дена той ми се обажда и вика, мамо, нали ти каза за това момче, където получи инфаркт, защото Бог такова чудо е направил с него, ние родихме, вика и се молихме за него. Той е циганче, да, че Бог гледа, не гледа на лице, нали, той се... Циганче, това ми го каза, сина ми обаче, вика, мамо, Бог... Значи, как е? Ела, ако обича тук, виска, що мамо Петър не те чува. Добре, чувам. Ама пазете тишина, не може, като говорите, то става бъркотия. Пазете тишина, за да чувам. И казва така, малко момчето умря, нали ти казах, че умря. И когато се го, той бил в кома и умря. Така. Установил физическа смърт. Обаче, какво прави Бог? Неговите роднини са били християни, а той не е бил вярващ. И Бог го възкресява, когато вече го облекли да го слагат в чега, и го облекли,
И Бог го възкресява и сега е живо и вика тук, е вика, ама такава радост. Ама да. Бог го възкресява. Така че това няма да... Еми и слава на Бога, че Бог се е прославил. Еми не ром циганин, това но и също не ги обичам и те, Бог ги е създал всичките. Така е. Ами ще се молим за Антонет, обаче той трябва да реши. Много е трудно. Когато аз трябваше да напусна работа, ми беше много трудно. Едва диша. И като се връщам от работа, си спомням, че на Емил Марков улицата там трябваше да смена друг автобус. Не можех да стоя прав, а седах на бордюра, там и седех на тротуара. После долу на Орлов мост пак седах. Ако нямаше место на земята седах. Защото въздуха на Орлов мост и сега е много лош, тогава беше много лош. Но направих изследване и съобщиха по телевизията, че въздуха на Орлов мост е нормите. А не мога да се диша, но е в нормите. И трябваше да напусна. Освен разправиите там с партийното бюро и другите, дето се разправяха, беха дали предложение да бъда уволнен, защото съм християнин. Обаче се оказа, че председател на профкомитета Райчо Кажан Василев е бил в моята бригада. Той ме защити. Вие познавате ли го този човек? Познаваме го. Добър работник ли е? Да. Дисциплиниран ли е? Да. Добър специалист ли е? Да. Е, що ще го вълнявате? Ами, защото той е християнин. Е, добре, де, колко той е християнин? Може и мюсулманин да е. Защо ще го вълнявате? Но дойде една сестра у дома и започна да плаче една до вратата. Брат Петър, как да ти кажа, не мога да ти кажа, не знам как да ти кажа. А аз сънувах сън тая нощ. Напускай работа, защото ако не напуснеш работа, ще умреш. И тя седи там и викам, кажи бе сестро. Еми тая нощ се молих за тебе и Святия Дух каза, иди му кажи на Петър Велев, да напусне работа, защото ако не напусне работа, ще умре. Викам, не се предиснявай, сестро. И аз имах такова откровение. Така че ще напусна работа. Няма проблем. Не се притеснявай. След това отидах в четвърта работническа болница при кардиолога. Той се подсмива такъв, наду радиото да му свири по-силно такава музика, рок музика. И казва, е, тук се си залепва в трен, затова да се моли. Абе, сърцето ти е здраво, справи се с нервите. Нещо не си добре с нервите. Отивам при невролога, той ми прави така нещо, не знам какво, чукави по колената, легни по корем, чукави там по краката, по колена, не знам къде, от лево, от десно, вика, нямаш никакъв проблем. Огледа другата стая, дали има хора, лезна пак при мене и на ухото ми каза, напускай работа и си спасявай живота. Отровен си. И аз вече трябваше да напусна. И напусна. И ето ме жив и здрав. Ако не бех напуснал заради някаква работа. И когато подадох молба и напуснах и си замах трудовата книжка, ме срещна един другар от партийното бюро и казва, сега, като си безработен, как се чувстваш? И аз му отговорих. Чак сега разбрах, защо Левски и Ботев са се борили за свободата. Чувствам се свободен. Той позеленя такъв и си отиде. Чувствам се свободен. Еми трябва да уповаваме на Бога. Ма нема да умрем от глад, бе хора. Нема да умрем, макар че директора ми каза,
ще се обади в Кремиковци и там да не те приемат на работа. Никъде няма да те приемат. Ще обикажеш като градно куче тук около оградата на завода. Няма да обикарам, другаро директор. Има кой да ме храни. Директорите си заминаха, а непослушният работник е жив и здрав. Защо? Защо ще се държиш там съкън? Ми има друга работа, бе. Има най-различна работа, защото си, всеки трябва да си преценява според силите. Един може да носи 200 кг, друг да носи 50, друг 20 кг. Той, дето носи 20 кг, не трябва да се паща за 200 кг. Не трябва, всеки трябва да си преценява силите. И не се... Кажи му, ако си рискува... Редно ли е да си рискува живота там заради някаква работа? И да смени друга работа. Може по-малка да е заплатат, но па и разноските му ще бъдат по-малки. Господ знае какво да направи. Господ знае какво да направи. Сега това момче, че е починало и възкръснало, това е пък велико чудо, нали? Господ ще го е направил това. Ние вярваме, че е така, че е така. Нали, аз ви обещах, че на всеко събрание ще ви говоря за по един живота на един апостол. Бех подготвил за апостол Филип, но ще говорим за апостол Филип, когато стигнем до 8 глава на Деяния на апостолите, защото там той се занимава с болните и така би следвало така да бъде. Но той отива в Кипър, в Крит, обикаля Гърция и на няколко места стават възкресения. Това е в житията на светиите, в история на църквата. Ама няма го в Библията, обаче е записано. Чрез същия този апостол Филип, който благовестваше в Самария и там Самария прие Божието Слово. Апостолите Петър и Йоан отидаха да ги посетат, полагаха ръце върху вярващите и те биваха кръщавани със Святия Дух и говореха на нови езици и величаваха Бога. И тогава магьосника там, какъв беше, поиска, даде пари на апостол Павел, за да получи той тая дарба да полага ръце. Симон магьосник. Симон, и знаете какво му каза апостол Петър. Така че тогава ще говорим за апостол Филип. Той е фактически той е втория призован. Защото двамата, апостол Андрей и апостол Филип, тръгнаха след Исус Христос и го попитаха: Рави, къде живееш? А той им каза: дойдете и вижте. И тогава целият ден апостол Андрей и апостол Филип са прекарали с Господ Исус Христос. И Андрей отива при брат си, намерихме Месията. От този разговор един ден те са разбрали, че това е Месията. От един разговор. А Филип отива при Натанаил, намерихме Месия. Вие знаете какво отговори Натанаил. Може ли нещо да излезе от Назарет? Защото в Назарет са живеели язичници, и самаряни, и най-различни хора. Обаче Исус му казва: видяхте под смоковницата, и това беше достатъчно. Защо? Под смоковницата се предполага, че Натанаил се е молил на Бога. Той се е молил и Исус го е видял, Исус вижда всичко. Но аз имах подобно, само че не в положителния смисъл, в една молитвена домашна група, не знам дали си спомнят тия брата, които ще му кажа, но там имаше една много красива девойка, която се опитваше да командва хората там, да се налага волята. Но аз имах за нея видение,
Да я попитам, аз не знам какво е правил. Но я попитах и казах, може ли да ни кажеш през лятото какво прави в царевицата? Като мислех, че това тя се е молила в царевицата. Но вместо да каже Господ е жив, слава на, на името му, тя стана, бласна вратата и си отиде. Какво е правила в царевицата, аз не знам. Но явно не е правила това, дето трябва, нали? Докато Натаил е правил това, което трябва и затова Господ мой, Бог мой. И така апостолите един след друг намерихме Месия. Това трябва да правим и ние. Отиваме при наш роднина, при наш брат, при наша сестра. Намерихме Месията, намерихме истината, намерихме вярата. Елате, чуйте, вижте. Добре. Има ли други? А, кажи, стара Мария. И аз предлагам да се молим за Югоизточна България. Виждате какво става там. Козите и овците и едни викат едно, други друго. Защото, за да го правя после на буферна зона. Това е цялата работа. Да, излезне истината и Господ да опази не само Югоизточна, но цяла България да не бъде изтребено скотоводството в България. Баща ми беше на някакви учения в Средна гора и по това време той беше инструктор в духовната, в военната академия и по това време началник на военната академия беше Славчо Трънски. И те отиват на учения. И били некъде там седали заедно и той му казал: другар генерал, виж каква хубава трева. Вика, аз като дете бех говедарче и пасех говедата. Те олизваха тая трева. А сега тая хубава, мека трева, детелина, не знам каква, е до колене. А той казал: бай, Иване, това не е трева. Той казал: ма, моля ви се, аз познавам тревите. На тая трева много я обичат и кравите, и овците, и много я обичат, и биволи. Бай, Иване, това не е трева. Това е масло, млеко, и месо, и сирене, и кашкавал. Но българският народ е прост. Това е казал Славчо Трънски. Ако това, тая трева беше в Швейцария, щеха да я направят на масло, на сирене, на кашкавал, на месо. А ние трева до колена. И сега ще си избиеме козите и овците, за да може да си внасяме. Аз съм съгласен, че ако наистина има чума, и бъдат изтребени тези кози, но мисля, че има и нещо. Предполагам, защото има война, карат се, не искат едно, други искат друго. И нека Господ да открие истината за тая чума. Дали па тая чума не е внесена умишлено? Дали не е пусната умишлено? Да се молим. Брат Христо има думата да предложи това. Да изповядвам това, което изповядвам, като говориш за това нещо, ти преди няколко години получи един сън или видение, ти ще кажеш откровение, че за България са приготвени 11 наказания, ако този народ се покая. И аз тогава ги вадих и едно от тях е наводненията, другото е болести по животни растения, ето това е наказание от Бога. Спирам до тук, да не говорим. Добре. Брати и сестри, ще бъда кратък. Преди около 8 години се почувства остра липса на една тия песнарки. И тогава се заехме, аз бех инициатора, да препечатим от тая песнарка на папки, както ги направихме, за да има хората да пеят. Тогава две сестрички, една от тях ми помогна, вместо да ги печатим от тук, ми показа един интернет адрес, оттам ги свалих
и почнах да ги свалям и да ги подреждам в такива страница, защото вижте този формат, това е. Накратко, аз не съобразих, това е грях, да искам правата, както каза и брат Петър, да разпространявам това нещо. Вярно, че не е за Божество полза, за църковно, но е грях. След това, не ви попитах дали трябва да променя някакви думи, защото аз не съм съгласен, примерно, да се пеят «Нека се грабне мило, здраве, имане и дом» и аз пак ще пея за Бога. Просто не съм съгласен. Не съм съгласен да се пее, че ще ми за здравето, дните знаем добре, че ще ми мина. Е, не може, може да съм здрав, аз искам да съм здрав. И така нататък, и така нататък. Така че, който не е съгласен с папките, имам една молба. Не късайте вътре нищо, просто имате доблеста, аз нито ще ви се кара нищо. Вадете личите оттам, защото в тия папки не съм изживил пари аз. Тук има хора, няма да им казвам, да не загубят наградата си. И в скърпията, и в мастиното са изживили много хора. Не много, но то са хора. Вадете личите, което не сте съгласен и го носите, аз какво ще правя? Мой. А вие се печатите така и слагате вашето личие, за да има някакво единомислие. Така че моля Господ да ми прости, че не се съобразих с тия неща, но това са 8 години непрекъснато се печатат тия неща, поправят се. Обещах на брат Петър, вече няма да го правя. Какво съм поправил, поправя. Но тези, които не са съгласни, да си го напечатат, да си напечатат новите сарки там и ще пеем по тях. Свърших брат Петър до тук. Добре. Другото, последно, за не съм накратко. Не на тебе, не пред събранието, а пред Бога. Знам какво говоря, знам, че тук има ангели. Представям пред Бога. България е народа за покаяние. България за освобождение духа на Антихриста. За защита на тия, които вярваме и уповаваме на Него. Които сме беззащитни от злите и силни човеци, които Господ им дал вас. Господ да им запрети награбители, утеснители, притеснители, да не ни тормозят. Тие, които вярваме и уповаваме на Бога. И на основание на това, че слепи въртеви викаше милост Господ и ние викаме така. Хананейката, езичницата, аз съм бивши езичник, викаше милост Господ и аз викам така. Довицата викаше на съдята, непрекъснато, защити ме и ние викаме така. Това представям пред небето. А който има на сърце, може да се моли за тия три неща. Свърших, брат Петър. Добре, някой дигаше ръка. Ели. Ти беше ли тук, дето казах, че нека светец е казал, че щитвината жлеза е бяс, демон, който се настанява там в хора, които обичат парите. Които обичат парите, трябва да се справят. Моля? Не е вярно. Не знам, аз казвам, само нали, в интернет са го познали един руски светец, който Бог му открил, че хората, които обичат парите, ще имат проблеми с щитовидната жлеза. А пък аз питам, има ли някой дето да не ги обича парите? Вика, и да ги фърля така, и да ги гори. Освен ако ги получава без да се труди. Нали, Господ е наредил така. Аз казвам, че някъде там в правосъдния факултет на университета някъде това ще имало там писало така, че парите са лош господар и добър слуга. Те не да бъдат слуга, а не господар да не бъдат. А не господар. А кажи ли ти? Съпомоля, брат Петър, на никой не вярвам, само на Бога вярвам. Защото хората са много лоши. И искам, прошло от цялата църква, искам да се помолим на Бога за моята дъщеря. Вчера бях на Света Ана. Детето не е добре, прави ги операция. Света Ана? Да, Света Мария прави операция, обаче отидохме на невролог. Детето има страхна невроза, не може да се оправи, брат Петър. Дископатия ли е? Какво е? Дископатия оперира много зле. Искам чрез Бога, ако волята му да ни помага, искам да излизам от тази държава, защото няма къде да се работи. Но обичам хората. Не искам да мразя никого. Извинявам се на цялото сърце, ако съм отидал някому. Ами добре, се молиме да се отвори врата, ето по Гърция или някъде другаде. Нямаше някой приятел там да те... Приятел няма, брат Петре. Много живеехме в много трудности. Ръцете ми са право с такова смазоли. От никъде никаква помощ няма. Оди ме копай ми живот за хубопуците. Не хода вече както бех в едно време. Гледам си живота и си гледам бедноцията. Ни ток имаме, нито да е. Скоро и бах на София да видя, да ти го да се оправя.
Нямам нищо с нищо. Да се молим на Господ да ми даде средства, така и за личната карта ми е. Добре, за жената и за изцарение. Да, и за, да, за семейството, за мен. Добре. Да се молим за всички нужди. Кажи, Валентин. За мен за пълно освобождение. За? За пълно освобождение. Амин. Павел. На майка ми откриха щитовидна жлеза. Казаха, че от щитовидната жлеза са и проблемите се потула. И дъщеря ми все от две седмици е наболява проблем, не знае ми проблем. А болки, къде е? Стомаха ли? И стомаха и генитали. Надолу. А, Хелистра? Ами да се помолим за нас, ние които ходим в старческите домове. Старчески. Следващата седмица пак ще ходим, на всеки месец ходим и искаме да ни подкрепите в молитва, защото миналия месец, като ходихме, в Дървеница имахме много големи нападения. Смисъл такъв, че директорката ни е разрешила да се събираме на едно място и тя беше отпуска и много хора се надигнаха против нас и ни изгониха от едно място на второ, на трето и викат, махайте се от тук, има много хора, които искат да слушат за Господ, интересуват се от Господ, обаче има и как да ви кажа. Много... Ами верно е, аз една сестра има друга, която ходи по старческите домове и тя, горката, постоянно е болна. Ами срещате се с директна конфронтация с хора, атеисти, антихристи, безбожници и то е така. Не дайте да очаквате, че те веднага ще кажат, о, веднага приемаме, защото сме болни и стари. И аз се заблуждавах така, като срещах някои просеки, някои сакатери и почвам да му говоря за Бога. И те веднага реагират, почват да псуват. Ако има Бог, щех ли да съм на това дередже, ако има Бог, щех ли да съм с един крак, ако има Бог, е такива и се. Така че не се очудвайте. Бъдете мъдри, казва Господ. Трябва ли сега да се покорим на хората, които живеят там, защото директорката ни казва, ето тук, в този ъгъл ще се събирате. Тя ни е позволила там да се събирате. Не, а няма и хората ни гонят от там. Трябва ли да ни се покорим на възрастните хора, които ни гонят от там, където ни разрешила директорката? Ама нема да се налагате. Исус казва, ако ви гонят от едно место, бегайте на друго. Ама нали директорката ни е разрешила? Ама не може на сила. И нас, знаеш ли колко пъти ни гониха? Къде се събирахме напред? Първа евангелска църква. Молитвено събрание за изцеление на болни. Викаме Румен Николов и казва, има заповед на Министерство на вътрешните работи да ви забрани събранието. Оплакали са се ваши братя, но не от Конгрешанската църква. А в същия момент, същата нощ, аз сънувам, че господин Цветков, царство му небесно, дано да е повярвал, защото казваш, аз съм завършил философия и знам, вика, че няма Бог. Той отива в канцеларията на 50-ната църква, на Бачо Киро, и те му казват, това събрание трябва да го забраните в Първа евангелска църква, защото нашите пасоми отиват там. И ние не можем да ги контролирам. И той отива в Пето районно. И казва на началника на Пето районно. Никола Ангелов. Той е мой съученик. Ние сме учили в един клад. Събранието на Петър Велев да бъде забранено. И от Пето районно се обаждат на Държавна сигурност да бъде забранено събранието. И майор Николов казва, аз не съм против да се молите за болни, стига болните да оздравяват. Това е майор Николов. Съдния ден тия думи ще му ги припомни Господ. И ще припомни на пастирите, които са казали да се забрани събранието в Първа евангелска църква. И оттам се преместихме.
в Емил Марков. Дойде на власт Жан Виденов на събрани на салона Катинар. Катинар, направиха го на кръчма. Той беше салон на тия, какви беха, на земеделците. Оттам обаче отидахме в Дружба. Направиха го боксов салон. Айде оттам. Оттам дойдохме тука. По едно време никъде не ни дава. Събирахме се по домовете. Така че се изпълнява Словото Божие. Ще ви гонат. Оттам в един трафопост през зимата. Мръзнахме там, се събирахме. Помните ли? Да, да. В Дружба 2. И тук брат Христо имаше откровение, че скоро тук ще ни изметат, но ние сме абсолютно сигурни, че ще се отвори врата на друго место. Той Господ се занимава с тази работа. Той отваря врати, Той затваря врати. Той затваря врати. Но сега там има явно някои антихристи, които дявола ги подбужда да не се събирате, да не ходите, да не благовествате на тия хора, които... Един дядо на 92-3 години, само той беше против. Еми, молете се за него, Господа. Ама молете се, Господа, да го съкруши тоя комунист, БСП. Защото той не знае къде пътува. Той не е наясно. Той не е наясно. Аз ви казах, че Господ иска да спасява комунисти и сме свидетели как някои комунисти се покаяха. Господ ги цари, спаси. Един от тях беше един летец Кром, който дъщеря му нареза партийните билети. И той се най тук на местото, на това место и каве. Мен не ме ли познаваш? Ма кой си ти, бе? Ама виж, бе, здрав съм. А той е така се люлееше, Паркинсон, така. Абе, здрав съм. Абе, Кромете ли си? Аз съм. Кво стана? Ето Господ ме и цари. Комунист, член на партията, обаче нареза партийния билет на парчета. И така Господ го освободи. Господ не иска нито един човек да погине, ама трябва да се обърне. Сега какво ще правите вие? Молете се за него Господ да го промени. Може ли? Може. Или да го промени, или да го махне от там. Може ли Бог да го махне? Би може. Добре, там още една ръка се вдигне. Ей, весел, трябва да ти повдигне ръката. Искам да ме подкрепите да се помолим за дете. Лекарите казват, че това е невъзможно, но аз вярвам, че... Твоите родители. Моля? За какво да се молим? За дете. За дете? О, разбира се. Това ли е тук? Таня. Да, Таня. Добре, сестро, ще се молим и ние сме свидетели да не говоря за много, ама да ги избравя. Сашка, на сестра Сашка, в Самоков, в Хисара, Тотка, да я кажа ли тук сестрата, Елия, за деца сме се моли, аз ги броя тия, където сме се моли за деца и Господ им даде деца. И Господ, Канаха 6, Стоянчо и Ели в Германия, 2, едно след друго, 12 години. Стоянчо във Франция, Стоянчо във Франция. Стоянчо във Франция. Дъщеря ми. 7, 8, дъщеря му, 9. Това са хора, за които сме се молили и Господ не са имали известно време деца и Господ отваря отроби и Господ затваря отроби. Макар че при Елия беше много трудно, 8 години ли. Обаче в крайна сметка е добре да го чуете това, че което са казали акушерките там, лекарите. 0% възможност за забременяване и когато тя го роди, го занесе там да го видят Теодор и каза, ете това е 0% забременяване. 0% при докторите, при Бога нема 0%. Повярвай, сестра и Господ ще се прослави. Друг има ли? Няма. Да се изправим. Господи, слава Тебе! Отче святи и праведни, благодарим и Ти
за Твоята милост. Ти си човеколюбив много. Милостив и много жалостив. И поради тая причина ние идваме при Тебе и вярваме, че Ти ще ни помилваш. Затова Те молим да погледнеш на нас, на това събрание, през кръвта на Твоя Син, през жертвата на Твоя Син и да ни помилваш и да ни благословиш. Амин. Да, Господи. Ние Те молим за тази сестра, която желая да има детенце. Това Ти си вложил във всяка жена да бъде майка. Тя иска да бъде майка. И затова ние Те молим да отвориш утробата и да я благословиш с чадо. Молиме Те, ако има наследствена обремененост или родово проклятие, или дух на Каин, или кръвни на всичко това да бъде премахнато и унищожено. И тя да бъде освободена и благословена. Нека да се помолиме за съседите на сестра Диана. Единият е Николай, другият Дениса. И да възстановят те щетите и да се вразумят и поправят. Господи, мили се за Диана и защити я срещу неразумни, алчни съседи. Молиме Те за Заро Бог да му даде дух на покаяние. Смили се за този човек, Господи, и подари му дух на покаяние. Доведи го Душе Святи в подножието на кръста. Също води към покаяние Радослав, Даниела, Мирела, Николай, Павел и още един Николай. Молиме Те за тия млади хора, Господи, доведи ги до спасително покаяние. Амин. Молиме Те сега за брат Николай и цари гърлото му. Амин. Докосни се до гърлото, не знаем и причините. Много често настинката на краката води до заболяване на гърлото и ние Те молиме Ти да го очистиш и да го изцериш съвършено. Амин. Лекарствата не помагат, но Ти можеш да го докоснеш, да го изпълниш с топлина и сила и да го изцериш съвършено. Молиме Те за сестра Цветанка, Господи, докосни се до ставите и, докосни се до кръста и премахни болките в ставите и в кръста и, болесни душе. Напусни гръбначния стълб, ставите и кръста на Цветанка и иди там, където Бог ти определил място. И не се връщай, и не увреждай и друга душа. В раните на Исус бъди и церена. Душе святи, молиме Те, изпълни я със силата си, със топлината си и със силата в Исусовото име и цери сестра Цветанка. Молиме Те за ангел, сина на сестра Русица, Господи, помогни му да се срещне с вярващи хора, да се покае искрено. Той самият желая да се откаже от цигарите, от хазарта, но няма сила. Ето Ти, миналата седмица ми говори на сън и каза, молете се за тия, които искат да бъдат освободени, но не могат, нямат сила. Ето го един такъв ангел. Молиме Те за ангел, сила му дай. Да отсече, да захвърли цигарите, да захвърли хазарта, да се свести и да се опомни. Молиме Те, Господи, за братята, за внуците,
Впрочем, за синовете, за внуците и за децата на покойния и син, да ги намериш, да ги водиш към покаяние, да ги защитиш и опазиш, защото ти си бащата на сираците и те молим, Господи, да им помогнеш да се покаят искрено и като родственици да живеят в мир помежду си. Амин. Алелуя. Молим те за тази сестра, която днес има рожден ден, сестра Гинка, да я благословиш със здраве, сили и церение на духа, душата и тялото. Тя ти благодари за всичко и за тази верижна катастрофа и благодари, че не са пострадали и затова те молиме за напред. Сестра Гинка и нейните роднини и Димитър, пази ги от пътно-транспортни происшествия, пази ги от аварии, пази ги от настинки и заболявания, от препъване и падания. Молиме те за сестра Таня, която е парализирана в Пазарджик. Смили се за Таня. Молиме те за Роси, която се е отклонила. Тя идваше между нас и вярваше, изповядваше вяра в триединния Бог. Сега се облекла и се я подмамили еретици да вярва само в един Бог Отец и да не вярва в Исус и че няма Святи Дух. Молиме те за Атанаска и за Иван. Атанаска е налегло. Господи, моля те да ги развържеш, това има некакъв нечист, лукав дух в тия хора и затова те моля да ги освободиш. Милост за Симеон, доведи го до съвършено духовно здраве. Алилуя. Молиме те за Желязка от Варна, тежко болна и цария и помилвая. Молиме те за Тончо за работата, за Мартин от Свищов, който е парализиран. Мило за Любослав, благодарим и ти, че се е завърнал, че е започнал работа. Мило за Юлия, Господи, премахни болките в коремната област и в главата и цария и премахни тия болки. Да, Господи. Мило за Валентина, Господи, ето ти си открил, че в нейния род има дух на Каин, има братоубийство в рода и назад. Затова те молиме този демон на братоубийство да напусне духа, душата и тялото на Валентина. Амин. Смили се и за Галабина, Господи, помирвай, помилвай и освободи от Паркинсона. Моля те, Господи. Молиме те за Анелия, отново и отново те молиме за Анелия и сестра Снежана, Господи, помилвай Анелия и освободи от този бяс. Освободи от този демон, който ви разиграва. Мило за Алекс, благодарим и ти за подобрението, явното подобрение, но те молим за пълно изцеление на Алекс. Мило за брат Йордан, Господи, изцери го и вдигни го и освободи краката му и говора. Мило за сестра Здравка и нейния дом и нейното семейство и нейните роднини, внуци, дъщеря, син. Наха, благослови ги, помилвай ги и очисти, освети дома и от всяко демонично присъствие. Амин. Милост за свещеник Стефан и цери краката му. Амин. Милост за свещеник Димитър Чикаго и цери тялото му и разреши проблемите му. Амин. Милост за брат Виктор от Видин и цери и неговите крака и освободи го от това заболяване, коварно заболяване. Молиме те за Веселин и цари лявата ръка и левия крак. Милост за Ангелина и цари ретината на очите. Милост за Роси. Освободи я, Господи, от демоничните нападения.
Сега те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи с силата на изцерението в Исусовото име и изцерявай. Изцерявай Божия народ. Амин. Премахвай главоболия. Да, Господи. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай носоглътки. Да, Господи. Изцерявай трахеи. Изцерявай хранопроводи, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси, изцерявай черва, изцерявай черен дроб, изцерявай бъбреци, изцерявай жлъчки, изцерявай далаци, изцерявай кости и стави. Алилуя! Изцерявай разширени вени, изцерявай артерии, изцерявай сърца, изцерявай кожни заболявания, изцерявай духовни заболявания, психични заболявания. Господи, ето съобщиха, че 150 хиляди са психично болните в България. Молиме те, Боже, смили се за този български народ. Молиме те, дигни проклятието от българския народ. Дигни проклятието от България. Молиме те за тия хора в Юго-Източна България, където им избиват агънцата, козлетата. Господи, ние те молиме, молиме те да заповядаш на този демон на чумата да напусне България. Душе на чумата, в името на Господ Исус Христос те връзваме и ти заповядваме, напусни територията на България в името на живия Бог. Отивай там, където Бог те определил място. Не се връщай върху България, враже лукави напускай. Молиме ти, защити труда на тия труженици. Господи, помилвай ги. И ако там некои си играят със съдбите им, разкри истината, съвършенната истина, Господи. Слава да бъде името ти. Молиме ти, опази България от земетърси, от наводнения и от други бедствия. Ето ти ни предупреждаваш, че ще бъдем наказани, защото не се покорява народа. Занимава с окултизъм, с магиосничества, с сатанизъм и с милине други безобразия. И трови душите си, и сами се трови. Господи, помогни на този народ. Помогни на този народ, Господи. Моля ти, дай смелост, дързост, сила на свещеници, владици, епископи, пастири, дякони, да, да говорят истината, да изобличават греха, за да се събуди българския народ и да бъде освободен от проклетиите. Смили се за Латин, Господи, и за съпругата му, която е в болницата Света Ана, оперирана, моля те да няма осложнения, а на него му помогни му да си намери подходяща работа или пък да замине за чужбина, както е волята ти. Господи, смили се за него и за неговия дом и за такива като него, които търсят работа. Молиме ти сега, Господи, смили се за нас и за домовете наши. Молиме ти за нашите братя и сестри в Египет, в Сирия, в Нигерия, в Китай, в Северна Корея, в Индия, където ги избиват и преследват. Господи, бъди навсякъде с тях, пази ги, сили им давай да устояват, верни до краята на следа от вечния живот. Молиме те за промяна в тия страни, където християните са унижавани и преследвани, а оние, които ги преследват, да усетят мощта на Твоята десница и те да се покаят. Слава да бъде името Ти! Халилуя! Благодарим Ти, Господи! Защити нашите брати и сестри, пръснати по целия свят, които ги преследват, където и да са.
Молиме Те също така за тая мръсна ерес, която се разпространява в Русия и в евангелските песни се пее химна на хомосексуалистите. Моля Те да ги разкриваш Ти и да ги накажеш за тая мръсотия, която внасят в църквите. Господи, докарай ги до покаяни. Слава да бъде на името Ти. Нека да срещна Твоя юмрук. Господи, опази църквите си от сатанисти, от окултисти, от магиосници, от антихристи, които се стараят да съсипат вярата на Твоите чуда. И точно тия са, които идват, за да излъжат, да откраднат и да убият и да погубят. Разкривай вълците, облечени в овчи кожи по църквите си. Разкривай ги, изобличавай ги, Господи. Също Те молим и за бандитите, които крадат, които ограбват, които рушат. Мъдрост и сила и знание и смелост давай на органите, на вътрешните работи да ги разкриват, изобличават и наказват, както е писано в Словото Ти, че стражаря не напразно носи меч, за да наказва злосторниците и да пази добротворците от тях. И затова Те молиме, Господи, прати ангелите си и пази добротворците. Алелуя. И наказвай злосторниците. Слава да бъде името Ти. Амин. Молиме Ти също тия деца, които събират пред молитвения дом и са чупили стъклата и вилнея тук. Молиме Те да ги накажеш родителите им да си потърсят децата и да не вършат тия безобразия, за да не попаднат под проклятие. Защото посягането на Божия дом е посягане на Твоята божествена собственост и те непременно ще пострадат. Вразуми ги да бягат от това място. Слава да бъде името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоят Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един усъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човече и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святия и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да се лежи на мили, и царството не ще има край. И в Духа Святия, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда,
Комуто се поклањаме и го славиме на радносту Сај Сина и којто е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска црква, исповядваме на крштење за опрошавање на греховете, чакам воскресење на мртвите и живот во вечния век. Амин. Молиме Те, Господи, за Владимир, за съвършено изцеление. Молиме Те за Любомила, за съвършено освобождение. Молиме Те за Елия, за съвършено изцеление. Господи, молиме Те и за други, които имат нужда от изцеление. Ти да ги докоснеш, да ги благословиш и да ги изцериш. И сега Те молиме за тези дрехи, Господи. Освети ги, освети ги с Твоето невидимо присъствие, Душе Святи. Иди през тези дрехи ги освети и когато бъдат поставени върху болните, да се разпръснат всички болесни, зли и нечисти духове, дух на рак, дух на смърт, дух на омраза. В името на Исус напускайте телата ѝ. Магиоснически духове, сатанински духове. Когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на нуждаещите се, напускайте огъня на Божия дух да ви опърли и да ви прогони от душите им, от духовете им и от телата им в името на Исус. Амин. Не разумете съседи там нещо се молиш. За некои не разуми съседи. Съседи некои имаше проблем. Това и в миналото и сега се използва ясъсен часовник, брат Петър. Това са вак стъкани конуса, събрани с върховите. Да, ясъсен часовник. Това виждам. Има време. Господ им дава време на тия съседи да се опомнят и да се свестят и след това ще има наказание. За гърлото там се молеше на някой. На Николай. Вечувам, нещо, чувам ледена вода. В пустинята, като бяхме, имаше една машина за лед и ни правеше купчета и като тръгвахме за работа, сутринта си пълнахме съдовете за вода с купчета и сипнахме вода и така имахме ледена вода. Някои се разболяха гърлата на това нещо. Пиеш ли ледена вода? 10 дена пиеше купчета, къде му лекарката? Само леда. Купчета, обаче той получи гной. И сега пък му даде антибиотик. След ледената вода се осложни. Ледена вода на един купчета каза, лед, върху всичко да слага лед. Ама Господ ти е дал мъдро. И сега получи друг. В жегата арабите за наше очудване пият чай. Топъл. Чай. Топъл. А ние пиеме ледена вода. И като пиеме ледената вода, докато я пия, е тук ръцете ми станат на руса. На руса. А ние мислиме, че като пиеме ледена вода, ще се опазиме от жегата. А то не става така. То става пресичане. Това става пресичане. И като пиете вода, ли, дори да ядете сладолед, ами задържко малко в устата и тогава го гота. И аз за себе си ви казвам, като пия студена вода и ми дойде тук на гърлото и почва да ме. Чувствам, че ми е много студено, спирам. Спирам малко, я задържам устата, тогава е гота. И естествено сами си навреждаме. Господ ни е дал мъдро. Едно животинче нема да пие ледена вода. Кажи. Студена вода се пие от малко дете. Не си ли ужил да спиш студена вода, не трябва да пиеш. Това не е. Ясно е да го разбирам. Не разбрахме, брат Димитре. По-бавно. Студена вода се учи малките деца да пият и от тогава да пият. От дома всички пием от хладилника вода. Какво каза? Ами пият от хладилника вода, но не знам. Студена вода, ако пиеш от малък, няма проблем. А да, свикваш. Трябва да свикваш. Е, трябва да свикваш. Така е. Ама някой не се свикна, ре, брат Димитър. Това не е точно. Това не е точно. И другото. Аз съм свидетел. Увариха ни чай в Самоков. Врел. И Костадин Бранков, пастера, изпи чая врел. Викам, кога ти се попариш ми?
Не съм аз от дете, съм свикнал да пиеме врел чай. И тук се е ощавило, вика и нема проблем. Аз пинах от чай и се попарих. А той си сърба и си пие, човек и има ремениши. То може би също той е със студената вода, като свикне от малък. Различни хора, различен начин. Да, зависи от организъма, предполагам. Казай, брат. Само за момент, това да го преместя малко, че се ми се струва вземе да падне. Сестра Гинка. Излезна, сестра Гинка. Е, чува молитва за снахата. Да се моли за снахата. Да се моли и благослови Господи снахата, доведи я до покаяние. Много домове, проблема е между снахата и свекървата. Между тъщата и зетя. Нали казвал съм ви, това е действителен случай. На стадиона в Уембли, в Англия, докарват една нова, много луксозна кола. И казват, тая кола, не, първо питат, има ли на стадиона хора, мъже, които обичат тъщите? И те, да! Ако тук има човек, който носи в портофела снимка на тъщата, да дойде, колата е негова. Обаче няма такъв човек. Значи лъжа тогава. Не се намеряте. Също и с снахите. А трябва. Трябва да ги обичате, защото те не са ви снахи. Те са ви дъщери. Те са ви дъщери. След като тая жена е станала едно с сина ви, тя ви става дъщеря. И така, като да гледате на тях като на дъщери. И няма да има проблем. Няма да има проблем. От некъде си дойде тук и плени сина ми. Еми, така казва Господ, ще остави човек баща си, майка си и се прилепи към жената. Казвай, брат ти. Когато се молеше, мисля, че беше за Божи служители, да за изобличение на греха, греха да се изобличава. И чувам, трябва смелост. Наистина трябва смело да се изобличава греха. Обаче ония, които изобличават греха, ги преследват. Но пак тя ги па защищава Господ. Господ ги пази и ги защищава. А тия, които мажат, това казва, ако свещеници изобличаваха крадци, престъпници, блудници, прелюбодейци, изобличаваха греха на Израел, страната нямаше да загине. Но какво правеха свещениците? Замазваха греха с кал. Така пише някой там, не знам, Еремия ли. Замазваха греха с кал. Сега правят също. Нали казахме, една сестра е питала свещеника. Блудството и прелюбодейството смъртен грех ли? И той казал, преди беше смъртен, но сега вече не е смъртен. Какво е направил това свещеник? Замазал е греха с кал. И е, всичките тия неща не може, ако бъде изобличен. И сега много хора страдат за това, че крадат. Масово крадат. И тия, които страдат сега с тия наводнения, но аз съм и казал това пример. Пътуваме за Люти Брод вечерта и си говориме с брат Стоил за вярата за Бога, това онова и там един човек и две жени признаха и почнаха да се смеят. И се присмиват. Викам, какво се смеете? Ама вие вика, на кой век живеете? Падне ли ви, не прощавам. Падне ли ви, не прощавам. Оне големите крадат, аз да не крада. Така ли? И викам, сигурно вече си направил голема къща. Вика, да, направих си голема къща тук по дефилето. Само, че ще дойде след време Господ и ще каже, я, тай, да видим и материалите, откъде си ги вземал. И аз вика, ще кажа, еми Господи, с нощи си легнах, тая къща я нямаше, като станах сутринта и тая къща в двор. Е, да, ама викам, че дойде
вирушката и наводнението и къща нема да има. Е, как ще дойде? Ми ще дойде, близко ли я построи до реката? Близко. И сега съм сигурен, че ще си спомни думите ни. Другите жени се крекат и се смеят. Аз се обърнах към едната и викам, виж какво, ти си много нещастна жена. Тя се разрева и излезна в коридора. А другата и приятелка казва, а тя наистина е нещастна, вика. Сега мъжа я е изгонил и тя да живее, вика, да преспи при мене, вика. Наистина е нещастна. А се присмива и се подиграва с вярата. Еми това е нашия народ. Присмива се, подиграва се, пастирите и свещениците замазват, за да не им избегат масоните, за да им донесат нали, десятъците и така нататък. Брат Димитър. Трябва да изобличава греха, а искам да ви кажа нещо. Не вие изобличавате. При мен казвам, Господ казва така, не аз. Господ казва така. Така да. Изобличавате ме. Не го казвам, а ти си такъв ти. Няма дума. Господ казва така. Не кради. Господ казва така. Ти не казва. Господ казва така. Това е по начинът за изобличаване. Не ти казва, Господ казва така. Еми има, така казва Господ. Този пророк Захария. Така казва Господ. Ето, какво виждаш Захария? Свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца. Проклятието, което лети във въздуха и ще влезе в дома на крадеца и ще изтреби него, домашните му, камъните му и дърветата му. И точно това става сега с тия наводнения. Изтребва ония, които са крали и са правили къщи и сега влиза точно. От другото проклятие, от другата страна е пък написано, проклятието, което ще порази оня, който лъжливо се кълне в Господа. Онзи, който казва, в името пред Бога ви говоря, това е така, той е лъжа. Той ще бъде изтребен. И ние сега, ама да се молиме, те са краднали, ама нали, въпреки това Господ да ги помилва. Еми да ги помилва, ама да се покаят. Да се покаят. И да върнат откраднато. И да върнат откраднато. Ама не мога да го върна вече, защото сега вие видяхте. Обаждат ми се по телефона да отида да се моля за Симеонка. Нали знаете коя е Симеонка? Да, да. Симеонка, за да оздравее, ако някой ходи при Симеонка, да й каже на дъщеря и на нея, на зети. За да бъде изцерена, тя трябва да отиде на Бачо Киро и да каже, аз тук пред цялата църква излъгах, че Петър Велев и Димчо са ми вземали нотариалния акт и 6 на сила са ми вземали 6 чувала с книги. Да каже, че е излъгал. Защото не сме вземали никакъв нотариален акт и книгите си ги е дала сама, защото майка й ги е крала от печатница. И докато тия книги седат в дома й, тя няма да бъде изцерена. Защото тия книги са крадени и това проклятие, което вижда пророк Захария, е в дома на Симеонка. И ако тя иска да оздраве, трябва да върне книгите в печатницата. Ама те не ги искат. Трябва да ги свърли от дома си, ако иска да оздраве. А тя какво направи? Тръгна по църквите, от църква на църква Петър Велев ми взема натуралния акт. Аби аз за нейния натурален акт. И какво направи? Оплю ни мен, оплю Димчо и сега на какво да рече? Виждате ли какво става, когато си въобразяват, че Бог не чува? Ми Бог знае истината. Покани ни да се молим за майки. Майки и така ми бе станал кръка, почернял. Съгласни ли сте тия книги да ги свърли? Тя е работила печатницата и си е взимала там. Не е крала, ама си е взимала, както оня са жито, то от текенсето. И натрупали един куп, е такъв куп с книги. За кво им са тия книги? Крадени книги. Съгласна ли си да ги свърли? Съгласна си. Натоварихме 6 чувала.
Вземаха ги, докараха една кола, брат Георги, Димчо, Светлио, събрахме се. И раната се спука и гнойта изтече. Долу петата и беше като под копито на животно. И крака и се оправи. И като се разбилняха, Виктор Вичев ме вика и казва, върнете натуралния акт на Симеонка. Върнете натуралния акт, върнете книгите. Ма какви книги бе, те ги дадаха тия книги. Връщаме ние книгите обратно, отрезаха крака на майка. И сега, сега е на количка, моля ти се, моли се за мен. Аз се моля, ама няма да има резултат. Защо? Ами защото ти не си повярвала на това, което аз съм го казал поне 10 пъти за пророк Захария. Ето проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще порази него и неговите и камъните му и дърветата. И това става. Това става. Затова едва ли има в България една стравика. Аз нищо не съм краднал. Викам, какво си работил? Ми счетоводителка. Е, поне химикалки или стане силизим. Е, колко химикалки съм вземал. Ама пред Бога няма значение дали е химикалка, дали е танк или е камион. Ти си го откраднала там. Еми всеки краде и цяла България. Един краде химикалки, он краде болтове, другия краде жито, третия краде инструменти. Инструменти и това е положението. И какво става народа под проклятие? И това пророчество влиза по домовете. Ама какво да правя сега, брат Петър? Ама тия инструменти ми трябват. И какво ти трябва? Сега работилница ли ще правиш? Не, няма права работилница, ама може да ми дотреба нещо. Нещо може да му дотреба. Същата работа и с книгите. Не внасяйте мерзост. Ето, брат Димитър, колко пъти го чете това. Второзаконие, 7 глава и 8 глава. За да не изхвърлете ги тия неща, не ги внасяйте в домовете си, за да не ви постигне това, което е прокълнато, което е предадено на заклятие. Изхвърлете ги, моля ми се, всеки ден, където да отидеме, колкото и да е вярва човека, и твърди, че очистил дома си, винаги намираме по няколко, един чувал поне ще има в книги, в които са антихристи, хули против Исус, хули против Бог, хули това седи на християните по библиотеките. Ама не може това да седи в вас и да ви благославя Господ. Разберете ме, очистете ги бе, очистете се, вземете сега, айде, летото има възможност. Прегледайте го, отвори тази книга, виж какво пише в нея. И аз ви питам, тия книги, които са ви наблъскани в библиотеките, ще ги прочетете ли? Ще ги четете ли сега? Ма няма да ги четете. Сега има интернет, каквото те интересува, пишеш го и ти излиза. Пишеш Китай, излиза ти население и всичко. Индия, излиза ти каквото искаш. Каквото искаш. Закон за наследството, ето он един писах и ми излиза. За мене, понеже там ме обвиняват на село и ми излезна там. Осиновения, непълно осиновяване е наследник. И на родителите, и на осиновителите. А тия камарци ми казват, че не съм наследник ни на родителите, ни на осиновителите. Ама аз го штракнах там и той излиза и ето, това е. Може всеко нещо да го видиш сега. За какво ви са тия атеистични книги? Атеистични, фалшиви, лъжливи книги. И сега има една книга, може някой от вас да я има. Свети император Николай II. Е, Галия я има. И аз я подарих. И сега, днеска отворих, руснаците пишат, че свети Николай II и цялото му семейство не са избити и не са изядени, както пише в тази книга, че са я уварили, са ги изяли, а са били скрити в Сибир и неговия син Алексей е пораснал и действително се станал министър-председател на Съветския съюз и се нарича
Алексей Косигин. Разбирате ли какво става? И тия книги са в домовете на християните. Свети Николай, император, да се молиме на Свети Николай, императора да ни помогне и да ни спаси. Бе, не може да ви спаси, бе, не може да ви спаси. Разберете ви. И свърлете ги тия книги от домовете си. Това е, казвам. Когато почна да се моли за някаква мърсотия в Русия, чух думата джендеризъм. Това е всъщност тази мърсотия, която ти там джендеризъм. Е свързан с този джендеризъм. Това е, което се опитва в България. Това не е политика, който се казва. Опитва се, че става Истанбулска конвенция да го вкарат в България и работата опрява до Конституционния съд. И това е за еднополовите бракове. Това е във връзка, тази мърсотия връзка с еднополовите бракове. Значи това, което видях, това са и мъже, и жени с кълбойски шапки, нали, вие знаете, те са грамадни, с периферии така нагоре, и жени, и мъже, баптистката църква, вилнеят, кълцат се, е тако. И пеят песента на хомосексуалистите в баптистка църква в Русия. А баптистите в Русия са най-много тероризирани. По Сибир, 30 години, по затворите, издържали са на такива страшни изпитания и сега на тия поклуци не могат да ги отсечат и да ги изгонят. Пеят хората химна на хомосексуали в баптистската църква. Какво означава това? Отстъпление. Това, което говори апостол Павел. Отстъпление и ще дойде много скоро личността Антихрист. Казвай, брат. Защита домовете на християните. Спомена го това нещо. И чувам, молитва за защита редовно, постоянно. Постоянно трябва да се молим за нашите домове. Пази дома ни, Господи. Пази дома ни. Здравче, моли се сутрин и вечер. Пази дома ми. Пази дома ни, Господи. За Христина, въпреки че мисля, че при първата молитва се молихме, докато проповядваше, имах видение, едински ор се спуска по склон. За Христина. Ами пързаля се, тя подлъже дявола нещо и тя се юрне. Така. За изход от буря виждам една котва вързана на въже. Нали имаш и такава песен? В буря схвърлям към него котва. Да, по време на бурите. Да. За сестра Цветанка виждам един щангист, който дига щанги. Странно видение. Това виждам. Какво значи това? За мен ли? Еми да, трябва да дига щанги. Не, трябва да се подсилиш. Гимнастик. Извинявам се, че пак давам пример с котарак. Котарака лежи, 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 иди два часа и става. Знаеш какво прави като прави такава камила. Направи си така гъбнака. И стои така. Спортистите, ги гледам тия футболисти, като почиват, пане си крака и така. Стои. Гимнастик. Гимнастик. Малко се разкършвайте, защото сме. И аз го давам за вас, за пример, не го правя. За сестрата, да. За сестрата, която иска бебе, виждаме едно пеленаче повито. Повито пеленаче. Тя си отиде сигурно. За Гинка, която има рожден ден и благодари, че оцелява, виждам торта. Е, трябваше да почерпиш по една торта. Тук, ама айде, нема. Торта нема нужда. Да си жива и здрава. Тортата може да е вредна за някои, които имат захарна болка. За Анелия виждам един войник, който е с шлем и е дигнал меч и е готов да се дуелира.
Ами това е явно е демон при нея. Тя не го признава милата, ама е така. Върти я някакъв демон и я плаши. Страх ме, страх ме, страх ме. За психично болните, които са много хора, виждам стадо овчици. 150 хиляди българи са болни от шизофрения. Ужас. Знаете ли защо е това? Окултните грехове. Всички тия 150 хиляди са пили от бесовската чаша. И затова са вързани. И затова са на това дередже. Те са нещастни хора. На те гледайте като... Ние бехме в... къде беше? Раздол. Там има болница за психично болни жени. И аз говоря там с сестрите и казвам, всички тия жени са вършили окултни грехове. А, не, Веро, ти не знаеш. Тук има, вика, жени на посланници, жени на генерали. Викам, айде доведи ми тук една жена на посланник да я питам нещо. И тя доведе и аз се питам. Ходила ли си на врачка? Не. Ходила ли си на едикоци? Наистина, не. Ти вярваш ли в не нумерология, как си казваш това на ръцете? Гадание по ръката. Хиромант. Ооо, ма то това е наука. Това е много хубаво, много вика точна наука. Хиромант. И викам на сестрата, чуваш ли? Ето е. Занимавала се с хиромантия. Гадание по ръката. Друга се е занимавала с астрология. Друга не знава. Всичко това е в резултат на това, че пият от бесовската чаша. И бесовете се настанават, почват да ги тероризират и там. Отиват там хората. За съжаление, това е огромна армия, 150 хиляди. Огромна армия. Народа е болен, казвам. Така, за защита на стадата от избиване, значи виждам една катюша стреля с наряди. Не знам какво означава, вие какво мислите, че там ще остават катюши на местото на стадата? Не, просто аз мисля, че ще бъдат защитени. А, това молитвите. Възможно е това да са молитвите. Така, за латин, за работа и за здраве, виждам един голям сребрит будилник. Будилник трябва да се буди. Да. Има ли друго? Подигравките, тези, които се подиграват, ще горко им на тях. И за дрехите, когато се молихме и бях дигнал така ръце на дрехите, усещам голяма сила. Сега, чумата е бацил, нали? Холерата е бацил. Моята стринка, не е стринка, леля, сестра на баща ми, ми е разказвал, че на времето в Долно Камарци са дошли румънци. Българите са били някъде надолу по фронтовете, а румънците използват тая възможност и са нахълтали и са стигнали до Саранци, тук до Долу Камарци. И вика, беше есента и там имаше много джанки. И те в Румъния немали джанки и като започнаха, вика, да ядат джанки, като ги пада една холера. И започнаха да мрат румънците масло. И тя е сънувала сън, тя ми го е разказва, че един грозен, отвратителен мъж в съня и казва: аз съм демона на холерата. Сега влизам в този дом.
през нощта и на сутринта в този дом писък, некой е умрел от този дом. На другата нощ го сънувам пак. Сега влизам в еди кой си дом. На другия ден в същия дом е починал човек. Демона на холерата. И накрая пак го сънува и той казва: отивам си от долно камарци. И вече не умре нито един човек. Свързано е с демон на чумата и демон на холерата. Какво каза брат Христо? Ами Бог го е допуснал. Наказание. Наказание. Аз не мога да кажа да ги обвинявам тия хора, обаче аз знам за един човек, който беше в Сирия на фронта, спечели много пари и си купи много овце тук в Стража Сакар. Как ги спечели тия пари в Сирия? Не знам. Не знам. Или друг е получил куфарче с пари, купил е едно стадо в кози и сега какво става? Какво става? Минава време и се плаща. Добре, брат Димитри, заповядай. Само да гонителите, да кажа, че има голям пожар. Гонителите на църквата ще ги постигне голям пожар. Гонителите и тия, които искат да се сипат църквата, ги чака голям пожар. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Се продължим нашите размишления. Откровение 11 глава, първите 14 стиха. И даде ми се тръстика, като тояга. И един казвам: стани, да измери Божият храм и олтарът и онии, които се кланят в него. Но дворът, който е извън храмът, остави и не дей го измерва, защото той е даден на народите, които ще тъпчат святият град 42 месеца. А на двамата си свидетели ще дам да пророкуват 1260 дена, облечени във вретище. Те са двете маслини и двата светилника, които стоят пред Господаря на земята. И ако някой поиска да ги повреди, огън слиза от устата им и да изяжда неприятелите им. И ако поиска някой да ги повреди, така трябва да бъде той убит. Те имат власт да заключват небето и да не вали дъжд през времето, за което те пророкуваха. Имат власт над водите да ги превръщат в кръв и, на, и да поразяват земята с всяка язва, колкото пъти би поискали. И когато свършат светосуването си, зярат, който възлиза от бездната, ще воюва против тях, ще ги победи и ще ги убие. И труповете им ще лежат на улицата на големия град, който духовно се нарича Содом и Египет, дето и тяхният Господ биде разпнат. И мнозина между людите, племената, езиците и народите ще гледат труповете им 3 дена и половина и не ще позволят да бъдат положени труповете им в гроб. И земните жители ще се зарадват за тях, ще се развеселят и един на друг ще си пратят подаръци, защото тие двама пророци са мъчили жителите на земята.
И след 3 дена и половина влезе в тях жизнено дихание от Бога. И те се изправяха на носете си и голям страх обзел онези, които ги гледаха. А те чуха силен глас от небето, който им казваше: «Възлезте тука!» И възлезеха на небето в облак. И неприятелите им ги видяха. Иначе се стана голям трус и 10-та част от града падна, те измряха в труса 7000 човека. А останалите се оплачаха, те отдадоха слава на небесния Бог. Второто горко премина. Ето, иде третото горко. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за тази възможност, която ни даваш да се събираме, да се получаваме от Твоето Слово. Молим, Отче Благи, ръководи нашите размишления, разкривани Словото със Святия Дух и онова, което научим от Твоето Слово, да го спазваме в нашия живот, за да извършваме Твоята воля, защото Твоето Слово, това е Твоята воля и Ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим Твоята воля и това е нашето желание. Затова ни се нуждаем да ни ръководи с Духа Си, да всичко, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето. Благословени според Твоята благост, според Твоята благодат, според Твоята милост, ръководи и всичко, което вършим, да бъде изява на Твоята милост, на Твоята любов, с която ни да изявим това чудно спасение, което си ни подарил чрез Твоят възлюбен Син и нашия Господ Исус Христос. Всичко това молим в Неговото име. Амин. До 14 стих завършват второто горко. Но тук преди да завърши, то е цикъл от действия, които Бог изявява на този, който Бог използва да върши тези работи. Това е апостол Йоан, даде ми се тръстика и целта е да се измери Божият храм. Тръстиката е нещо подобно, ако сте виждали сега бамбукови пръчки. Леко за работа. В словото си използва тук. Това е тръст Езекилева, се казва. Тя е по други размери, от които се използват като мерна единица. Тръстиката, една тръст е 6 лакти. Мерка. Обаче тръст Езекилева е пак с 6 лакти, но всеки лакът е плюс една длан. Лакът е една длан, 6 такива мерки е тръст Езекилева. И тук именно това се използва, тази тръстика, която се дава, защото там се споменава на пророк Езекил, става пак да мери. И тази тръст е различна от тази, която цука дава на пророка, на апостол Йоан. Това е редовна тръстика с 6 лакти. Дължината 6 по 40, 45 см е един лакът. 6 лакти.
една тръстика, която тук използва ангела, дадена на апостол Йоан. Каква е заповедта? Да се измери целият храм, дворът обаче да не се мери. Дворът е определен за етическите народи. Сега между скоби искам, като четете някои книги, да знаят. Сега има едно виждане. Дворът е първото небе. Храмът е второто небе. Света Светих е третото небе. Това е едно виждане на людите, на някои тълкователи. Така че, от друга не зна, още един нещо за тези мерни единици. Когато вали дъжд и сняг, това вали от небето, значи първото небе. Звездите са второто небе. Божият дом е в небето, Божият небесен дом. Бог е в небето, това е третото небе. Това между другото да знаете какви толковани се правят, защото сега ще напрезим тези мерни единици. Защото тук се говори за дните. Да, 1250 дни. Някои го смятат за 3 години и половина. Какво мери Бог? Бог използва нашите мерни единици, но те са не такива, каквито ние си ги използваме. Какво е един ден? И 24 часа. Ама за Бога не е така. Какво казва псалмопевецът? 90-ти псалом. За тебе един ден е като 1000 години. Или 1000 години, като са мели, като един ден. Как да го разбираме това? Значи един Божий ден е равен на 1000 години. Така казва Словото. 1000 години са като вчерашния ден, който премина. И тук е едно някой... Ама Бог казва, че той ден Авдам ще умре, ама той не умря. Ми той умря в същия ден, защото не може да изкара 1000 години. А един ден е за Бога 1000 години. Той не може да ги изкара, значи той умре в същия ден. Затова дните са малко по-различни от това, което Бог казва. От друга страна, това е мое виждане. За един ден може да се направи толкова зло, че да бъде равно на 1000 години. И сега може да обърнем обратно. За един ден или за 1000 години може да се направи толкова добро, колкото да бъде равно на един ден. Това е мерна единица обаче за Бога. От друга страна, някои тълкователи взимат, смятат буквално 40, всеки ден за една година. И защото съгледателите бяха 40 дена, съгледаха земята и не дадоха слава на Бога и не искаха да изпълнят онова, което Бог им казва, Бог ги наказа 40 години. 40-те наобикаляха наглядава всеки един ден за една година. Но един ден не е равен на една година. Нито една година е равен на един ден. Когато гледаме книгата на пророк Даниил, 9 глава, и там се говори именно за дни, и от за 70 седмици, за 62 седмици, за една седмица, за 3 дена и половина. И тук
като съпоставим тези неща, ние виждаме, че първата единица е съвсем различна от това, което ние си мислим. Защото от раждането на Христос, според книгата на пророк Даниил, до убиването е една седмица. 7 дена. От разпятието на Христос Негото възлизане до разрушаването на храма е за 3 дена и половина се определя. От раждането на Христос до Неговата Господна трапеза е 3 дена и половина. Защото от раждането до разрушаването на храма е 1 седмица. Първо, в 3 дена и половина ще престане жертвата. От раждането на Христос до разпятието са 33 години, равно на 3 дена и половина. От възкресението до събернето, разрушаването на храма и на Йерусалим са 40 дня, 40 години, равно на 3 дена и половина от седмица. Виждате, че не можем да вземем буквално както ние си го смятаме и както някои тълкователи го правят. Не може да бъде така, като ние мислим, че щом е един ден, значи това. Един ден е 1000 години. Един ден е 1 година. Това е като мярка, която трябва да се съобразяваме с нея. Но виждаме, че Бог не се съобразява както ние го смятаме. Това между другото са мерните единици. Творът, който не се измерва, е за людите, които ще окупират Божия дом, които ще го разрушат или които ще го владеят. Времето на езиците от разрушаването на храма до какво, до когато се възстанови Израил. Битката за Йерусалим завършва в 1967 година, 10 август и октомври, 7 дена, ако може да спомните войната, която беше в Израиле, когато всичките народи искаха да го унищожат и тогава тази война се водеше 7 дена. На 10 от месецът, мисля, че беше прав август и септември, не мога да си спомня, на 10 ден от месеца сутринта се завладява изцяло Йерусалим и тогава главният рабин на армията има в едната ръка шовар. Знаете ли какво е шовар? Рок, овенски рок, който се принася с жертва овена. Този рок се прави на трава. Той се използва именно от свещениците, които трябва да трепят освобождаване на робите или възвръщане на земята. Той взима този шофар, рогът в своята ръка. 10 часа сутринта е този ден. Другата ръка му е Библията, Тората. И той сирва в центъра на Йерусалим и каза: Йерусалим е наш и ще остане наш завинаги.
Времената на езиците свършиха. Ако искате да знаете времена. Защото Христос говори, че езици, Ерусалим ще бъде тъпкан от езици, докато се свършат времената им. Те свършиха на този ден. И въпреки всички желания на всички държави, на всички народи, да се раздели Ерусалим, да се отдели част от него, да стане столица на Палестина, няма да стане. Времената свърши. На тези народи обаче, които са тъпкали, на тях Господ определя това време, това място е за тях. За тези люди, които са ожидали да се спасяват, които са вършили онова, което Бог иска. И тук ще си спомняме втора глава. Посланието на апостол Павел към римляните. Когато людите, които са сами закон за себе си, те имат цази съвест. Те не са кръстени, но са вършили онова, което Бог е вложил в сърцата им. Ще бъдат съдени, каза, по закона на съвестта. И апостол Павел каза, съвестта или ги оправдава, или ги осъжда. Тези, които са оправдани, Бог не иска да се накаже никой несправедливо. Това място е определено за тези народи, които не са чули Божието Слово, но са изпълнавали законът на съвестта, са се пазили от грехът и са вършили това, което е добро. За тях е запазено на това място във вечността. И затова това място не го измерва. То се е определено. Няма какво да го мериш. То е определено за тези люди, които има. Така че нито един човек на земята няма да бъде онеправдан от Божия съд. Всеки ще получи това, което е вършил. Това е истината, което Христос каза. Ще възкръснат всички. И всеки ще получи според това, което е вършил. Няма. Ама той не е знал, той е знал. Няма такива. Такъв съд при Бога няма. Нямаш писан закон, имаш неписан закон в себе. Няма отговорност. Няма оттърваване отговорност. И тук именно е това, което апостол Павел каза. Човеците нямат извинение. Тези, които имат закон, са длъжни да спазват закона. Тези, които нямат писан закон, са длъжни да спазват закона на съвестта си. Няма извинение. И така, заповедта, която ангел дава на апостол Яне, храмът да се измери, дворът да не се мери, той си е определено място. Храмът обаче може да бъде в едната част, която са свещениците, там е светилникът, там е малкият олтар, където се слага тенянът, но вътре, в вътрешната част и святото място, където е Божият ковчег, където е Божият закон. И така, освен това, апостолът вижда светилник и маслено дърво. Тук има две виждания на някои тълкователи, може да ви попаднат в книгите да четете. Едното е, че то Стария Завет
единия светилник, двата светилника, а Новия Завет е втория светилник. И едно друго виждане има, което се разпространява, това са за двата пророка. Единият го взема, че е пророк Исаия, пророк Илия, а другият Моисей. Понеже двамата не са понесли смърт, сега трябва да умрат. Затова биват убити, защото са разрешили грях. Грях е извършил Моисей, защото убил един египтянин, а Илия убил па тези лъжливи пророци на Изавел. Затова трябва и те да умрат и затова са именуват според тях. Но Бог не се нуждае от Той мощен да се създаде всичко това, което е необходимо и Той си го създава. Няма що да се връща към люди, които е вече използвал, защото това е една теория, която иска да подхранва кое е прераждането. Но това няма нищо общо с Божието Слово. Делото, което вършат тези двама пророка, е, че те свидетелстват за Божията правда, за Божията истина. Но те, понеже имат власт, която им е дадена, затова се попадат в такива недоразумения, защото властта имат да спират валежите, да променят водата в кръв. Но това е силата, която Бог им е дал и Той е, който ръководи всичко това. Всички тези знамения, които правят тези два пророка, са за наказание на людите, които са отказали да дадат слава на Бога. След тези действия на двамата пророка, ние виждаме, че резултатът вече се променя. При края на първото горко, людите казва, не се покаяха от убийствата си, от чародейните си, от всичко това, което вършиха. Но тук казва какво? Людите се покаяха. Вече приемат, че онези наказания, които Бог ги дава, са именно заслужени от техните грехове. Тези пророци е именно те се възнасят едно възкресение, което предварва другите възкресения на останалите човеци. Казва, чуваше глас, който казва, възлезте тук. И те биват възлезни, проведи от облака, т.е. влизат в Божията слава. Защото облакът е синоним на Божията слава и Неговото присъствие. Това го виждаме в Стария Завет и ни го виждаме в Новия Завет, че и Христос при възнасенето беше понесен и закрит в облакът, когато Бог присъства някъде, слава, Неговата слава се закрива от този облак. Виждаме, че по време, когато Христос бива преобразен, тогава се яви тази Негова, тази слава Господне. Бог присъства чрез облак, от който говорим. И
така, човеците биват потресени, опасени от това, което те виждат, но същевременно става едно земетресение. Градът е и тези пророци, които са действали именно в Йерусалим. Защото казва, духовно се нарича Содом и Египет, но там беше разнат техният Господ. А Господ Исус Христос беше разнат в Йерусалим. Всички тези събития стават вътре, след като затръбя шестият ангел, шестата тръба. И с един труст, който действа в върху земята, и умират определено число човеци. 7000. Пълнота от тези нечистиви ще бъдат погълнати от това земетресение. И така, след земетресението, ангелът каза, второто горко мина, остава третото горко. И сме предупредени чрез Божието Слово какво има да става и как ще става. И виждаме, че Бог е този, който контролира абсолютно всичко. Има всичко това, което му е потребно, за да извършва и наказание, и благословение. Бог да ни благослови. Амин. Баща наш Небесен, сърдечно сте благодарни за Словото, което си ни дава, за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Словото си. И сега да се молим Твоята благодат да бъде върху нас. Ръководи ни с Духът си, дава ни мъдрост, да бъдем постъпваме в нашия живот и да изявим Твоята благодат, Твоята любов и към нуждите на людите, които се нуждаят от Твоето спасение. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на Амин.